През последните няколко месеца, заедно с Стоян Ставро и Дарин Тенев, разглеждаме правото в литературата. Днес ще минем през абсолютно легендарни герои с още по-легендарни имена, като Бартълби на Херман Мелвил, Акакия Какев на Николай Гогол и, разбира се, Душко Добродушков на Елин Пелин. Целта е да надникнем в тяхната еднообразна, изморителна и летаргична задача. Приятно гледане! За някои менеджери срещите са като ритуален танц, възможност да бъдат чути и видени, независимо колко малко всъщност се казва. Срещите са предназначени да осигурят структура и съгласуваност, но често се превръщат в място за празни приказки и загуба на време. Там идеите отиват за да умрат, погребани под катове премислене, докато безкрайни часове се разходват за стратегическо съгласуване, синергии и проекти, служителите започват да се чудят дали тези срещи не са корпоративна шега, за което никой не им е казал. Само че това беше цитат, както вие вече добре знаете от предварителния разговор от The Economist, където имат една рубрика, която се казва Бартълби. И това беше всъщност връзката с днескашния ни епизод, където всъщност ще си говорим за... писарите. Или писари. Аз мислих, че са писари, да. Но речника май казва друго. Да, ми имахме схизма в началото на епизода, дали са писари или писари. Но тук по-важният въпрос не е едното или другото, а съответно какво по дяволите са писари. Да, и всъщност как те са свързани с нашата мини-рубрика «Право и литература» в случая. Точно така. Защото този, който ти вече спомена, Бартълби, е, той работи, е служител в адвокатска кантора. Той си има директна връзка с правото в някаква степен. И той се занимава точно с това преписване на определени съдебни документи. И юридически най-общо казване, свързани с някакъв съдебен процес. Тоест, това са хора, които са били базата на юридическото в някаква степен, някога. Нали, това ние ще си поговорим сега. Все още съществуват ли такива писари, които да, нали, примерно има една сцена в Бартълби, писарят. Нали, той даже така е втората част от заглавието на този разказ или новела. Разказ. Всъщност има една сцена, в която четири писаря трябва да се съберат, за да един чете оригинала и останалите четирима да сравняват копията, които са преписали, което е брутално. Нали? Смисъл, за да имаш четири еднакви копия, които нали, по никакъв начин не се различават и всичко е коректно, да не се събира една такава оперативка, която ти описа до някаква степен. По-различно, разбира се, някога като е писари било така. Описък, да. И да, всеки чете и гледа, нали, проверява съответния ред, където е там адвоката, бащицата, дето чете. Нали? Така че това са хора, които, без които правото е било в някаква степен невъзможно. Днес, наистина, има стажанти, има помощници съдебни, има всякакви други образи, фигури, но всъщност хора, които просто да пишат на ръка, има те, които набират на компютри. Така че ти беше предложил, че всъщност познаваш много такива Бартъл... Ама я, преди да кажеш, на мен е интересно да видим по-голямата специфика. Значи, ако това са служители в учреждение, които преписват, което е нещо като определението на писар или писар. Ще имаме проблем с това. Ключова дума ще е това. Ако са служители в някакъв тип учреждение, впрочем друга дума, като сякаш излиза от речника ни, учреждение, които преписват, сцената, която ти разказа, тя е невъзможна днес в този вид. Защото като имаш файл на компютъра, просто го разпечатваш 4 пъти. Дошло. И не четеш 4-те разпечатки. А в скоби да вметна, в тази сцена е много интересно, че Бартълби, писаря, е направил 4-те преписа. Но отказва. Самичък, накрая отказва да проверява, но самичък е преписал 4 пъти. Едно огромно нещо. И тази професия била разпространена не само в съдебните среди, а във всички учреждения. И по-любопитното е, че ако си представим как имало най-разнообразни служители, то и днес във всички фирми има някакви служители. Няма как да имаш фирма без служители, но това е модерна фигура. Тоест, ако нямаш модерно общество, нямаш служители по същия начин, чиновници и подобни. Но те не са просто чиновници, те са нещо по-особено. И сред огромната литература за чиновниците има една литература, която е конкретно за писалите или писалите. И днеска си мисля да говорим за четири произведения, така говорихме предварително, иначе мислихме за повече, но
аз си записах и как излизат шинел на Гогол. Има заглавен герой Акаки Акакиевич. Брутално. Да. Той работи нещо такова. Разказа излиза 1842 година. За жанра самия Гогол го включва в Петър Бурски повести и го нарича повестта, но това като жанр не издържа. Иначе разказ. 1842, 10 години по-късно, независимо от него, Бартълби пише... А, не Бартълби. Мелвил пише Бартълби. 1853 излиза. 80-те години е големия роман на Флобер, Бовари Пекюше. Незавършен. Незавършен. За двама герои, които това са правили и накрая искат да се върнат към това. И най-сетне ние имаме един български пример от Печената тиква на Елин Пелин, който е вече началото на 20 век, но от средата на 19 до Втората световна война един куп писари са превзели литературата и не са просто чиновници. И това е много интересно. Каква е тяхната роля в литературата, каква е била тяхната роля в обществото, има ли там нещо, което да ни позволи да мислим връзката между закон и писане. Те не са писатели. Нали, писаря не е писател, той е само който преписва. И все пак да се върнем към това, което Любо ни каза в предварителния разговор, че в момента все още имало такива. Аз много се изнадах. Ние с Стоян си говорихме преди два дена, че вече няма. Има компютри. Да. Я разкажи сега за... Мисля, ще видим дали паралелите се изцяло правят. Да, смисъл, да. На Изус ми звучи като буквално също нещо. Не са, има няколко различни вида хора, които се занимават с буквално репродуциране на същото съдържание. Сега, това, което аз сещам, например, виста, са две позиции. Едното е контент менеджер, другото е, сега вече според зависи, нали, как се нарича, може да е креатив менеджер, може да е копирайтър. Може да е копирайтър. Мисля, това има някакво количество, нали, поредност от менеджери, които, нали, правят същото нещо. Но защо аз си мисля, че е сходно ми? Защото практически това, което правят, е, те имат някъде текст. И този текст трябва да бъде репродуциран на друго място. Нали така? Е, прямо, трябва да регистрираш един продукт. Нали, той съответно има някакво описание. Това описание може да е конкретно някъде друга. И то по-става се озове на някакво място. Мисля, може да е в едно поле, някъде трябва да отиде в друго поле. И най-често това нещо, което правят, те ходят, копи-пействат или преписват нещо, което прямо са видяли някъде на съседен екран и прочее, но там няма допълнително креатив реално. В повечето от тази работа няма прямо да нещо да трябва да измислиш допълнителен текст. Не е задължително укоримо това да го промениш по някакъв начин, но това изисква допълнително усилие, което не е необходимо. Съответно, много често просто имаш преправяне на текста, където просто си харесваш части от него, които ти харесват и ги вкараш в съответното поле. И съответно това до голяма степен е работа на доста хора в момента. А това предполага ли да смесваш неща, написани на различни места? Тоест да има някакъв тип редакция, при който два-три текста се оказват разпърчетосани и съшити заедно? Не задължително. Поне за примерите, където се сещам, не задължително, защото отново то по-скоро фокуса е да е ясно и да може да се направи бързо. И съответно, ако можеш да го постигнеш това нещо, нали, като бързо организираш някакъв текст, който намираш някъде. Примерно някъде има 5 страници текст и съответно искаш вземеш само ключовата част, взимаш тази част, просто идентифицираш коя, взимаш я и я слагаш съответно там, където на тебе ти трябва. Някаква форма на базова редакция. Комбинаторика има някаква си. Да, за мен това е интересно, доколко има комбинация. Дай ми някакъв конкретен пример. Защото аз съм много далеч от тази сфера и ми е интересно. Представи си следното нещо. Ти искаш да продаваш някакви слушалки, да кажем, или аудиосистема. Не знам, що ми дойде така. И съответно имаш съдържанието за тези слушалки на български. Не е нужно да го превеждаш допълнително. Въпреки, че и това го има като случай. Според зависи какъв тип стока продаваш, така нататък. Но имаш го съдържанието на български език. Да. Обаче това съдържание е ужасно голямо. Примерно мога да имаш, кажем, дава ти доставчика един PDF, в който има примерно 3 страници текст и характеристики, и снимки, едно такова data sheet с неща. И съответно ти искаш съответно да използваш част от тази информация за детайлното ти описание, което ти е в сайта. И това, което правиш, ти си харесваш това нещо, което отговаря на твоя use case и съответно си го изсипваш просто при теб. Ти не го преправяш,
няма причина да го преправиш. Да. Би имал причина, ако нещо е грешно или съответно липсва и така нататък, но в общия случай ти искаш просто, защото имаш едно към едно матч на нещата, да, които описваш, ти просто го взимаш и го сваляш там. Но може би не трите страници, а само половин страница, която ти трябва. Да, имаш случаи, в които ти е корация. Смисъл, примерно има случаи, където няма нужда да правиш някакъв подбор, защото имаш едно към едно. По-често такива случаи обаче са ти, когато вече даденото съдържание е от някакъв доставчик, който е подготвил тематично такова съдържание. Тоест, той е предвидил, че на тебе ще трябва толкова голямо съдържание. Mm-hmm. Нали? Но това, отново, имаш разлики, според зависи какво продаваш и така нататък. Да, но все пак, каква е разликата според мене? Има и каква е разликата за закона? Дарин попита нещо, което е според мен е важно. Нали? Това са, според мен има една много хубава метафора за дългата ръка на закона, нали, която ще хване всеки престъпник, където и да е. В крайна сметка го хваща. Аз бих нарекал, че това са късите ръце на закона. Нали? Те на късо пишат труженици, да, малките ръчички на закона. Но на тиранозавър. Да, на тиранозавър. Къси ръчички, но на тиранозавър. Но са късите ръчички на закона. Това са писарите, защото те наистина, те са много, пишат непрекъснато, труженици, нали, такива жреците на словото в правото и са много подходящи, нали, за адвокатска кантора, изобщо за юридически текст, защото някакси отговаря на клишето, че юридическият текст е монотонен, нали, повторяем, както една норма, да речем, една норма на червено, като свет на червено спрете. Нали? Смисъл, и това... Представи си колко монотонен е един светофар. Представи си, ако светофара беше човек и трябваше да пише този, нали, този знак, трябваше да го пише всеки път. Нали? Ето това е късата ръка на закона. Да, тя е тоталитарна, да, имаме. Но всъщност това е според мен директната връзка и защо при адвокатските кантори и изобщо при юристите. Сега, разбира се, копипейстери повече, даже не са копирайтери, ами копипейстери, защото това, което казвате, нали, е пренасене на текст от едно място на друго. Ама, нали, това няма го всъщност това в кавички свещено действие по писането на юридическия текст, представи си, нали, някаква пледуария или писмена защита сега, както се пише, нали, и това нещо да бъде изписано или съдебно решение, нали, на ръка да го напише това нещо. Това просто е... няма такава ера. Между другото имаш един съдия, не знам дали все още е жив в Софийския район, който си пише съдебните решения на ръка. Сам, на ръка. Което, ако ти имаш да изписваш, както обикновено се случва, примерно 200 решения на година, значи представи си, нали, какво нещо е това да пишеш. Нали. Но вече няма такива хора, нали, използват машини. Така че в голяма степен, ние това се говорихме с Дарин, че всъщност това са били биомашини, нали, които обаче някакси същено действат с текста на правото, които в момента някакси са превърнати в компютри по-скоро. Нали. Ако отидеш в един офис адвокатски, нали, ще видиш компютри, нали, според мен, които да, ти копипействаш, управляваш ги, но вече имаш менеджери на писари. Или писари, добре. Ние си говорихме също за нотариусите. Нали знаете как отидеш при нотариус? Едва в последната фаза виждаш самия нотариус. Напреди това неговите помощници ти изготвят документите, проверяват дали ти носиш нужното. Но те не са писари. Да. Да, те са нещо друго. Те подготвят. Подготвят, да, точно така. Но са друго, защото в никой от случаите, които изборихме, Акакия Акакиевич на Гогол, Бартълбин на Мелвил, Бовари Пикашена в Убер и Душко Добродушков на Лимпелин, в никой случаите тези хора нямат контакт с клиенти. Те не са тази те са връзка. Да. И те там преписват. И преписват до отмала, но удивително на всички много им харесва. Това е много интересно. Имаше в началото на Бартълби един пасаж, където се описва колко ужасно досадна тази работа и се споменава, че да кажем Байрон би се отекчил. А, да. Това е малко след като се появява Бартълби. Аз в момента го имам на английски. Разбира се, неотменима част от работата на писаря е да проверява точността на копието, дума по дума. Когато има повече от двама или повече писари в офиса, те си помагат един на друг при тази проверка. Единият чете от копието, а другият държи оригинала. Да. Намеря го къде на български да го видим? Мога все още да го намеря, обаче... Появява се Бартълби и три абзаца по-долу. Ето го Бартълби, три абзаца. Това. Отначало Бартълби извършва огромен обем работа. Разбира се тук. Е, това е. Да. Да? Да. Иначе
Това бяха много вълнуващи 30 секунди за всичките ни слушатели. Разбира се, но делима част от работата на писаря се е да проверява точността на преписа дума по дума. Когато в една кантора има двама или повече писари, те си помагат взаимно в тази проверка, като един я чете на глас преписа, а другия държи оригинал. Това е твърде еднообразна, изморителна, летаргична задача. Лесно мога да си представя, че за някои хора с сангвиничен темперамент тя би била съвсем непоносима. Така, например, не мога да повярвам, че неокултимият поет Байрон би седял спокойно с Бартлби, за да сверява правен документ от, да кажем, 500 страници, плътно изписани с накъдрен почерк. Да, това е почерк. Да. Но Бартлби е много отдаден на това, което прави, и го прави много добре. И впрочем, това е интересно, може би трябва да се върнем към този момент. Той не иска да се връща да проверява, но му е, но е приятно да преписва. Вижте какво прави Акаки Акакиевич в шинел на Гогол. Той също много обича да пише. Едва ли може да се намери човек, пише Гогол, който така да се е вживял в своята длъжност. Малко е да се каже. Той служеше усърдно. Не, той служеше с любов. Там, в това писане, той намираше някакъв свой разнообразен и приятен свят. По лицето му се изписваше наслада. Някои букви му бяха любимци и стигнеше ли от тях, цял се унасяше. Усмихваше се, смигаше, помагаше си с устни и по лицето му като че ли можеше да се прочете всяка буква, която изписваше неговото перо. Веднъж му предлагат повишение и той силно се затруднява, плува в пот и най-сетне казва: не, по-добре ми дайте да препиша нещо. От тогава го оставиха завинаги да преписва. Освен преписването, за него сякаш не съществуваше нищо. И малко по-нататък се казва как той не ходи с другите. Това също е специфично. Три от тези примера, Бартлби, Акаки Акакиевич и Душко Добродушков, не излизат много с хора. Не ходят по заведения, не ходят на театър, не ходят на галерии, не излизат да пият. Има изключения и в трите разказа по някаква форма, но като цяло не го правят. Какво прави той вечер, като се като се прибере? Той не се отдаваше на никакво развлечение. Никой не може да каже, че го е видял някога на вечеринка. Не, той пишеше до насита, а после се легаше да спи и се усмихваше отнапред при мисълта за утрешния ден. Какво ли ще му прати утре Господ за преписване? Wow. И има си някакви любими неща, които се преписва по няколко пъти. И това е доста интересно. Тази страст към преписването, която ние днес не можем да видим, защото не преписваме по този начин. Дори в училище не се преписва. Може да се преписва, в смисъл някой да ти диктува нещо или да си подготвил пищов, ама според мен вече няма нужда да се преписва така. Най-малкото, защото тестовата форма е... Аз като ученик съм преписвал, бе. Ние сме преписвали, т.е. аз не съм преписвал, само ти, но... но вече... Не знам, преписвали си или... Това е интересно. Ами преписва се, да. Обаче нали, на ръце, на крака нали, се правят такия пищови. Пак не, бе, аз за буквално преписване имам преписване. Буквално, когато учиш да си да, преписваш. Бе, е, прямо като съм учил гръцки, примерно, и фащаш да ти един текст и преписваш като дебил. И съм преписал... Тоест в положителния смисъл да преписваш, не в отрицателния, да. Сега те разбирам. На контролно. Да, то е само в положителния. Това е само в положителния смисъл. Да, не в... Не читването. Не в читинг смисъл, да. Ами според мен, виж, някакси първото писане, най-важното писане е било преписване на Библията. Така че това нещо от един такъв много висок статус, нали, това да препишеш Библията. Ама никой не ги е проверявал, да ти кажа. Там е супер важно това нещо и наистина това е делото на живота, дето се казва. Преписал съм 10 пъти Библията. Нали, това се е превърнало в монотонна работа и в един момент е изчезнало. Сега всичко се копи-пейства, за какво да го преписваш? То някои хора са спрели да пишат, пък камо ли да преписват според мен. Не сме стигнали до там, че ръцете изобщо не ги ползваме за това. Да. Може би се е променило това, че монотонността е останала просто на други места. Обаче в такова писане, което е свързано дори когато не е в правна кантора, свързано с документи. Значи винаги е свързано с правото, дори не пряко. Нали, може да не е в правна кантора, но по учрежденията преписваш документи. Документа, да. Официални писма, свидетелства. Удостоверения. Удостоверения. Не знам, ще го каза така в усмивка. Любимите неща са ми удостоверенията. Не смисъл, взимам един лист от държавата, за да го дам на държавата. Просто е брутално. Ти го знаеш. Държавата не е едно.
Левиатан. Искам да обърна внимание на нещо интересно. В това преписване на документи, писателите се оказват наследници на една важна роля, която са играли преписвачите на свещени текстове, на Библията, но не само, тъй не като само, няма как да се разпространяват книги. Но в съвремето, когато вече има печатница, има печатна книга, има Гутенберг, т.е. след Гутенберг, 19 век, в новото време, то вече е напреднало ново време, те преписват, винаги е връзка с закона, без смисъл за тях на това, което преписват, да има голямо значение. Да. Тоест, това, което се подчертава, е механичността на работата. То, и в децата се казва колко е литургична тази работа. Точно така. Мелвил не си пести прилагателните и наречията. Да, ето го тук. Литургична, да. Изнурителна, еднообразна. Dull, wearisome, lethargic. А малко по-рано е казал, че Бартълби преписва безмълвно, бледо и механично. Бледо преписвам. За разлика от Акаки, който с усмивка преписва. Обаче. Той с усмивка, но пак... За буквите. Той се усмихва на буквите, а не на думите. Да, на изречението. И той казва, виж каква хубава буква, ама не си казва. Той си казва, какъв ли документ ще ми дадат, но нещото ще е интересен като смисъл. Като съдържание. Да. За мен е много интересно това как има в работа на писаря едно блокиране на смисъла. Не знам ли ще се съгласите. Има едно блокиране на смисъла, което е странна среща между писането и правото. Едно блокиране на смисъла, което не позволява смисъла да се пилее, но за този, който го прави, смисъл става съвсем невидим. Тоест, дали и правото и литературата не се нуждаят от един, да го кажем така, ако е фигура, да е оператор, оператор, който за когото смисъла да блокира, че да е възможно нещо като... За да е машина оператора практически. Да, и за да има смисъл законът, да има смисъл с главно С, защото законът трябва да е едно и също нещо. Не може да си го интерпретираш. Това всяко творчество, представи си да препишеш закон за задълженията и договорите и да замениш нещо. От това винаги съм казал, правото няма синонимен практик. Нали, не може да замениш една дума с друга или пък нали, една запетайка да изпуснеш, знаем какви са последиците от това. Така че наистина някаква степен правото се нуждае от това блокиране на смисъла за определени оператори, които да не интервират, да не се намесват в това, което казва закона. Ама не само да това, което казва закона. Не да го помилват. Не само това, което казва закона, а по отношение на всеки правен документ. Защото писателите това правят. Преписват документи, които имат някаква такава функция. Строго определен смисъл и съдържание. Само да ви върна на секунда на това, което каза Дарин за смисъл. То някаква форма на естетизира на начина, по който изглежда текста, буквите и така нататък. На вас това не ли се е случило? Защото, примерно, аз не като да се сцепвам в момента да пиша ръкописно, но преди съм писал доста. И, примерно, знам как са ми изглеждали размислите. Не като хвана и напиша нещо, пиво, мога съм, колко грозно го написах това или колко яко изглежда това нещо, и пиво, или да си харесвам някаква дума. То даже не е по никакъв начин осмислено, просто по някакво време колко яко изглежда тази дума. Нали, просто като си е написал по конкретен начин. И това, между другото, е много уникално специално за ръкописното, защото нали, какво мога да напишеш уникално на клавиатурата. Да, не само естетика, между другото, нали, не знам, по повод във Франция имаш такива много сериозни дебати, когато имаше спор дали да продължат децата да бъдат учени да пишат на ръка, нали, или директно трябва да не връчваме клавиатурите и да почват да пишат на клавиатури, нали, без да гледат, може най-бързо. И всъщност имаше спор каква роля играе писането на ръка за развитието на мозъка, тоест не само естетически, а чисто функционално и за развитието на начина, по който ние мислим, тоест словото в някаква степен го изиграваме, когато ръката ни пише, тя танцува, цялото ни тяло участва в изписването на една дума. Тоест не просто визуално виждаме някакъв красив почерк, който ни кара да кажем, колко е красив, или пък гледай, то лекар се едно го е написал. Нали, но освен това, нали, то има едно съучастие в словото и в смисъла. Така че писането би могло да изглежда и по този начин, според мен. Разбира се, но в случая, нали, е летаргично по-скоро е. Според мен обаче това, което казва Любо, е важно, защото има естетически момент, който ни привлича вниманието към материалната страна. Блокирането на смисъла минава през упражнение върху формата. Върху формата. Да, върху това как изглежда буквата и върху механичността на, на жестото. Ти преписваш механично, но колкото по-механично, толкова по-равно ще е. Помислете, ако всеки път си много вдъхновен, ми то ще е много неравно. Аз, впрочем, нямам такъв спомен като теб за
вдъхновение от песен, тъй като пише много грозно. О, не, аз не пиша красиво, не ме разбирай погрешно. И затова са много различни. Аз мисля, ако отида на протест за такова на фармацевти, нали, те ще ме объркат, нали, ще мисля, че съм от протеста. Да. Аз това го разбирам. Така, така пиша и аз, и дори ми се подиграват децата, че изглеждал като кардиограма, да, това, което аз пиша. И до голяма степен съм завиждал в ранните класове на момичетата, които имаха някакви страхотни почерци. Да, да, да. Хубав курсив. Да, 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 наклона, пък равнички. Калиграфия. Да. Като каза калиграфия... Аз съм како граф. Но като каза калиграфия, сетих нещо друго, което ми хрумна, докато слушах Любо. В писането, в това внимание към писането, се вижда възраждане на някаква магическа роля на словото, която минава не толкова през това какво се казва, как се казва, защото ти си омагьосан, което означава, че това е като заклинание. Това, което се преписва, различно е заклинание. Формула. И други може да кажем така, блокирането на смисъла е цената на заклинанието в основата на литературата и на закона. Макар че по различни начини. Да. И ще го кажа отново. Блокирането на смисъла има обратната страна на заклинание. Стоян, впрочем, обича да говори за заклинанието. Напоследък по-често. Напоследък по-често. И това е, но то е важно. Тоест, сещали се в един разговор върху Кафка, когато обсъждахме защо е толкова сложен езика на правото. И аз цитирах някакво изследване, че според езиковеди, за да работи като заклинание, като магически език, и ти тогава каза, но то така трябва да работи. Но това защото произвежда определена степен на неразбиране, спира някакви хора от неразумни действия, вероятно. Интерпретации. Но своеволия. Също и, значи, това е навън към правото, а вътре в правото има един такъв център, който хора, или аз би ги нарекал все пак оператори, за да може да е машинно и да не е. Защото ние не знаем тези хора ли са. Ще говорим за това за малко. Но те, в своята операция са вгледани в заклинанието, което произвеждат. Те произвеждат заклинание в възпроизводството на такива документи. Но другото, което сетих, е за калиграфията в Далечния изток. В Китай, в Япония. Междуто и в Османската империя има брутално красиви неща. Също. От гледна точка на калиграфия. Да, да. И в всички арабски страни е така. Но това е останало в Китай и в Япония, където все още има учители в училище. Така. Идват тук да правят известни калиграфски майстори, сега са дните на японската култура. Края на всяка година обикновено започват към октомври и продължават до началото на декември. И идват калиграфи, които учат хора да пишат красиво иероглифи, които хората не разбират. Тоест, в Япония можеш да разбираш иероглифа, но в момента, в който си пренесеш не към смисъл на иероглифа, а към начина, по който изглежда, ти си като Акаки Акакиевич или Бартълби. И това е. Само че нямаш времето на... Те не го пишат, те го рисуват. Дали, пиктограми. Да. А не слово. Тук само ще вметна на нещо, сега ми изкочи в главата и малко, нали, дърпам разговора в някаква друга посока, не е нарочно стояна, успокой се. Наскоро гледах едни от тези, те си имат конкретно име, сега може би да ми дойде. Те са едни такива много високи свитъци, които са в Османската империя, които обикновено се издават от там султана и прочее. И те са примерно около метър и нещо високи. И съответно вътре тия свитъци, шрифта, ако може така го наречем, всъщност е огромен. Значи вътре имаш толкова високи букви, например, две педи високи букви, супер тесни. И ти като го видиш, представи си това, ти дойде първо, дава ти 2 метра свитък, нали, някой трябва да го отвори, нали, съответно наслади се на това, което сега ти пише тук султана, и много внимание, защото е много важно, е написано с много големи букви. Само като го видиш, то просто е такова депресиращо, опресиращо и супер красиво. Брутално красиво. Имаш едно в Рилски манастир, видях наскоро на такова, пократително. Да, пократително красиво. Много яко. И може си представя, съм този човек, който го получава. Аз съм сър.
В смисъл, то просто е пократително, защото не, не е окей. Но е много, много специфично нещо. Е буквално като заклинание. Няма ти остане време да го прочетеш. Не, аз първо само ще така... Ще го съзърцаваш. Законът да. Трябва да се съзърцава или преписвано, не е да се чете. Да. Не, то човек, какви са му опциите? Вижда го, това почва да плаче, смисълто нали, горе да отърси майка си. Нали, те, това са нещата. Ама този, който го прави, в Османската империя, едва ли бихме нарекли писар? Да. Това ще е някакъв художник. Друг. И тези не са писали. Мисля, а как е, как вече се радва на буквите, ама не е калиграф. Да. Макар, че неговите са по-така. Да, защото според мен това, което молиство е авторството. Нали, реално писара, в този смисъл, в който е приписвач. Нали, то в най-долния, така да се каже, сектор на приписване. Тоест, той няма никакво авторство. Той буквално е като печат. Нали? Той, на главата му има едно нещо, което като е удари в бюрото и тя остава следа. Нали, нищо повече от това. Реално това, което той прави, е решено изцяло от авторство. Има отговорност да го припише така, както го е видял, нали? Съответно си помагат взаимно там, нали? Но оттам, значи авторството му се изчерпва до там да следи, да не остане никакво авторство от него. Нали? Това е неговата задача. Така че според мен, докато калиграфа вече, нали, той е художник. И в този смисъл е автор. Нали, до някъде. Той, все пак има наистина, дори има и авторство на почерци. Нали? Има хора, които притежават в момента. Даже има авторски права върху определен почерк. Така че дори той да е стандартизиран и да мога да ти го дам да го използваш този почерк, нали, той пак все пак е авторски. Докато това, което приписва някой, нали, не създава нещо, върху което той може да претендира авторство. Макар че, въпреки че в момента големите калиграфи, разбира се, са художниците, са статута на артисти, в Османската империя вероятно са имали някакъв стил, едва ли всеки като получи съобщение да напише от висша позиция, е изобретявал свой почерк. Да. Не знам, между не знам как е било там школи, структура един, и прочее. Както в Япония, има един майстор, който е главата, нали? Всички може, са, докато, нали, не шохари, нали, докато не вече не излезе, така да се каже, от опеката на учителя си, направи собствена школа. Възможно е да има откива, но във всички случаи, според мен, има и чираци, както в България, нали, бихме ги нарекли, чираци, нали. Калфи и майстори. Тоест, чираците са тези, които приписват, нали? Да. За авторството аз си мислех, ето, например, ако има някакъв елемент на редакция в съвременните копирайтери, в тяхната работа, тогава те биха могли да претендират за някакво авторство, най-малкото поради това, че избират нещо. Има едно по-модерно понятие за това, какво е автор. И въобще, автор не винаги се свързал с представянето на новото. Новото се е появило като стойност в новото време. По специфичен начин. А автори има отдавна. И не новото е било важното. Те не са измислили нови неща. Но има един българист, италианец, той, за съжаление, почина, отиде си неотдавна, Рикардо Пикио, който изследва старобългарска литература и се пита, може ли се говори в старобългарската литература, където много често става дума за преписи, такмо на различни текстове, които не са измислени от този, който създава съответните сборници, дали може да се говори за авторство. И той казва, може да се говори за авторство, но на принципа на компилацията. Кои текстове е избрал човека да включи тук? Съставител. И, да, но в съставителство или кураството вече има елемент на авторство според него. Тоест, сродни. Това е друга права. Идея за авторство, която можем да приемем. При писарите, както казваш ти, нищо такова. Те би трябвало по-скоро да следят да няма. Да, да не се отличава. Да не се отличава по никакъв начин. Четири да... абсолютно еднообразни екземпляра. Да, човек е ксерокс. И това поставя тези хора, ако са хора, за което ще кажем сега, в особена позиция. Те са като машини. Тази машинност е свързана с усърдие и с лишеност от някакви базови човешки качества. Всички те имат проблеми с общуването, имат проблеми с всекидневния живот. Може да говорим за техните връзки с жени. И възможно ли е да ги четем не просто като литературни фигури, а като нещо, което се случва с начина, по който обществото възпроизвежда определени текстове. Може ли възпроизводство на текстове, така да се каже, да отнема нещо от човешкото,
Те ще са много усърдни. Аз исках да прочета и едно изречение от Елин Пелин. Не знам дали има нужда да разказваме нещата, които обсъждаме. Печена тиква, може би, все пак две думи. Ако искаш да печена, супер, тиква, да. Печена тиква е разказ за Душко Добродушко, в който е архивар, наречен е архивар и писар в разказа, в областно управление, не разбираме къде е това областно управление, което една вечер носи на своя шеф, управител, документи за подпис. И се е случило управителя да си е направил печена тиква със семейството си. Душко Добродушков влиза за да вземе подпис, управителя му подава тиквата и той отказва. И управителя казва, ама защо вие сте човек от село, би трябвало да обичате тиква. Душко Добродушков обаче не обича да му напомня, че от село и казва, не мога, в момента имам проблеми с стомаха, ме боли колема, не мога да хапна. И после излиза и започва да се обвинява, как може съм такова диване, аз всъщност много обичам тиква. Дори тикви най-много обичам от всичко, ямки като парасе, казва. Само да не име пусто име такова. А пък то е едно такова, че веднага ще вземат за простак, като разбра, че да е тикви. Да, мога да ви прочета този. Всъщност, ако има нещо, което най-много да обичам на съд, то е печена тиква, пише в разказа. Ямки като парасе, но да не име пусто име такова, тиква. Значи някакво просташко дяло да го вземе. Глупашко, силендурско нещо. Ще кажат, той яде тикви. Мани го. Човек без култура. Простак. С една дума, свиня. Не те казвам, като прасе ги ям, и после казвам, ще ме не накът свиня, ако разбира, че да. Но си добавя, някога ще иде в село, само тикви да си отям. Далече от хората. Значи, това далече от хората е важно във всеки от случаите. И при Акакия Акакиевич, и при Душко Добродушков. И той си казва, аз толкова обичам тикви, и тази тиква започва да се появява и на сън, да се промъква в думите му, и тук идва пасажа, който иска да ви прочета. Седне в канцеларията да работи, а мисълта го чувърка. Пише той нещо, пише до съсипване, но все му се струва, че перото, което скърца по книгата, му шепне. Тиква, тиква, тиква. Аз обаче от този цвят ще подчертая следното изречение, което често изпада от вниманието ни. Пише той нещо, пише до съсипване. Това е писаря, нали? Съсипване. Да. И после той ще ви какво да направи. В крайна сметка неговите колеги правят голяй, канят го, всеки държи речи, той се изправя да държи речи, но речта му се разпада. Това е също интересно, как във всичките случаи речта се разпада. Без бувари пекюше. Той трябва да говори така. Господа, почитаемо събрание, колеги, добри мои другари, на равна нога, тъй да се каже, отчасти горе-долу. И тиквата... Той приписване, не прави рече. Да, да, аз малко ще ви прочета при Акакия Акакиевич как говори той, как е описано неговото говорене. И накрая казва, искате ли си купим тиква и да си изпечем, и всички казват ура, ура, хайде. И купуват тиква, а той отива да я вземе, вече печена, да я занесе при останалите, и навръщане го среща управителя и казва, много се радвам, че ви се оправил проблема с корема, обаче нашия герой пожълтява и като тиква. Презеленява, всъщност позеленява, не е като тиква, друга е асоциацията. Душко си глътна езика и не можа да каже нищо. Като внесе тиквата при другарите си, те всички забелязаха, че той беше прежълтял като мъртвец. Мирички. И така, Душко, заяви, братко, канеха го те. Не яде ми се от бръст, че той печален и убит и наставяше почливо. Зле ми е, много ми е зле, момчета, ще се мре. Сега, горкичкия просто. Да, това е този разказ. В случая с Акакия Акакиевич в шинел става дума за един писар, който служи там в някакво учреждение и има много стар шинел, много потъркан, който очевидно вече е кърпан многократно. Той не се грижи много за външния си вид, така или е, защото най-важно му е да си преписва, но ужасният петербургски студ го кара той да се замисли, носи шинела си, стария шинел, който е толкова зле, че другите колеги го наричали халат. Напрочем, шинел е overcoat на английски. Болтон. Да, ма звучи много не като шинел. Шинел е друго. Но
А това е важно при Акакевич, да. Да. И той отива при шивача, а своя шивач, той е важна фигура. И шивача му казва, ами това вече не мога да го зашия. Що бе, той взима парчета от яката и ги зашива на места по пълтото му. Вече не е останало. И шивач му казва, бе, където да го зашия, то просто някъде се захване. Ще се разпадне. Трябва ти нов шинел. И като му казва колко струва един нов шинел, и Акакевич му се доплаква. Това му е за половин година заплата или нещо такова. Или повече. И той не може да отдели толкова средства. Но след това успява да задели средства и си купува нов шинел. Всички много му се радват. Дори го канят на гости. Изведнъж посъдига шинела. Обикновено не ходи на гости, ама сега да отива на гости. Не му е много приятно. Не знае какво да прави, защото не знае как да контактува с хора. Но си тръгва доволен по нощите от гостито. Открадат му обаче шинела, двама някакви бандити. Гамени. И той остава без шинел. И тръгва да се оплаква. Обаче. Обаче се сблъсква с предварително една обстановка, която е предварително кавкианска, преди Кавка. Не знам на български има ли Avon la lettre, преди Кавка, Кавка. Предкавкиански. Предкавкиански някакви ситуации и най-висшият човек, който може да му помогне, всъщност го спира и го изгонва. Той, как се каже, имаше си едно... Той нямаше си име. Той няма име. Той през цялото казва, време обаче е изписан с курсив, с разширени букви, да се знае. Той е високопоставеното лице. Лице беше, точно така. Високопоставеното лице, впрочем, било станало отскоро високопоставено лице, до тогава е било най-високопоставено лице. Поради което много държи да показва своята власт. И казва, къв сте вие, тук има си ред, как си подават нещата и така. И, но тук края е много як. Тръгва си от високопоставеното лице Акаки, но супер суд, той няма шинел и се разболява и умира. Обаче. И след това хората започват да казват, че някакъв призрак се появява и им дърпа шинелите от гърба. По улиците. По улиците, горе от там, където се случи лобира, а после и в малко по-широк регион, в Петербург, на високопоставеното лице, което иначе е добронамерено с добра душа, но високата поставеност му пречи това да бъде проявявано. Му става тъжно, като разбира за Акакевич, но веднъж се прибира от някакво веселие и Акакевич му взима неговия шинел. Човек умира от страх. Не умира наистина, но много се изплашва. А след това, Акакевич чакаш, установява, че този шинел му е пасно и спира да притеснява хората. Ама това е единственият такъв разказ, фантастика на край. Някакси писарите не стигат до тази фаза на призрачност, не знам, в която се отмъщават. Аз бих казал, ако махнем отмъщението, всичките са призраци. Да, но тук той е фантастичен малко. Има някаква възмездие, има някакво, как да кажа, някаква развръзка. Добре, да виж, справедливост. Но са фактически призраци. Да, добре. А другите са умрели какво призраци. Какво ще кажеш за това? Да. Той беше прежълтял като мъртвец. Не яде ми се, отговаря, той е печален и убит. Да. Ще се мре. И вече спира. Той нищо не прави. Като Бартълби. Бартълби също умира. Но да, Бартълби преди да умре... Той изчезва направо. Да, но вижте, Бартълби преди да умре, как е описан... подложа български. Like a very ghost, като същински призрак. И малко по-надолу, като се появява, се казва The apparition of Bartleby appeared, което apparition е привидение. Той е призрак преди да умре. Да. И всичките са ни такива, между живота и смъртта. Да. Ама не сякаш... Да, всичките умират, метафорично или не, без бувари пикаше. Да, те са... Там е недовършен роман. Там е недовършен роман, но... Те са зали пъриста пак. Умират метафорично или не, но има нещо мъртво в тях от преди това. И това е интересното. Писаря хем е жив човек, хем не е жив човек. Той е привидение. Той е призрак. И това е свързано с акта на писане.
акта на не написане на, на смисъл, а на преписване, на, на празно преписване, което би трябвало да ни напомни за тази новозаветна фалшива дилема, нали, буквата или духа. Буквата е мъртвото. Буквата е мъртвото. И те са основата на буквата. Те няма как да не са мъртви. И е много странно да видиш поредите от персонажи. Не съм търсил свидетелства. Много е възможно Елин Пелин да е чел Гогол. По-малко вероятно ми се струва да е чел Мелвил по това време. Не съм проверявал за преводи дали е имал. Има някакви прилики между Душко Добродушков и Акаки Акакиевич. Впрочем, има нещо общо по отношение на имената. Те са формирани по еднакъв звуков принцип, но освен това смислово, Душко Добродушков, той е добър, той е някакъв чиста душа. А Акаки е от Акакос, непорочен, не лош. Не лош, да. Да, той е добър човек. Тоест, то затова има свети, има един светец Акаки. Няма значение. Акаки Акакиевич също е нещо като смислово, като Душко Добродушков. Затова си мисля, независимо дали е чел или не, има нещо общо, но по-интересно ми е как има в съдържателен план много сходни черти между изграждането на тези писари. Те са, значи това е буквата на закона, която обаче е мъртва и умъртвява този, който я носи. Този, който ти, както каза, не може без тях. Това са късите ръце на закона. Не може без тях, но те са живи мъртви. Те са живи мъртвци. Те са... Живите мъртви. Да. И все пак, според мен, не може да не отчетем разликата при Акакия, как е. В смисъл, той се връща като призрак, но е активен. Нали, при него има някакво отмъщение. Нали, той се връща не просто прежълтял и убит, ще се мре и така нататък. Той умрял, но се връща. Тоест, при него има някакси смъртта, създава някакъв негатив. Да, за мен, нали, това е наистина най-фантастичния. Нали, защото другите няма фантастика. Другите е толкова монотонно, нали, толкова. Буквата е толкова ясна, че, нали, няма нищо, но при него, нали, реално... Ето всъщност става по-ден, отколкото преживе. Да, да. Има промяна, в смисъл в него някакси, докато при другите няма промяна, има само така леко изчезване, угасване, нали, това. Ама доколко е сигурно, че той се връща като призрак? Ето какъв е модусът, който е разказан. Това е много интересно как са разказани тези истории. И Флобер, Бовари, Пекюшена, Флобер също са интересно разказани, но първо тук. Но се случи тъкмо така, нашия беден разказ да получи неочаквано фантастичен завършек. И с Петербург познаха изведнъж слухове, че при Калинкин мост и доста по-надреч почва да се явява през нощта мъртвец в образа на чиновник. Това са слухове. И после един казал, че това май бил Акаки Акакиевич, но толкова се оплашил, че не можал да го разгледа. И после някакви други казвали. Тоест, ние не знаем това призрак ли е или са отново някакви мъдити, които крадат хората. И дали това е някаква градска легенда, мълва, или е наистина призракът. И разказът настоява на тая несигурност. Тук нямаме всезнаещ повествато, който да каже, абе така стоят нещата. Но ако ползваме бърснача на окъм, кое е по-вероятно? А как е, как е вич, изнъж да е станал призрак, нали, съответно да ги прави тия неща. Той е сценирал собствената си смърт, нали, е станал Батман. Да е станал Батман на писарите. Карно Батман, да. Нали? Или съответно просто, нали, да е някакъв слух. Ми смисъл, най-вероятно е това. Кое? Слух. Трудно да се каже, защото какъв ни е контекста? Ако контекстът е другите произведения в същия сборник на Гогол, те ще са фантастични. На един, но съм заживял собствен живот, тръгнал самичък, взел му службата и така нататък. В портрет друго нещо фантастично. Тоест, в петербургските пробости на Гогол има фантастичен елемент. Той е на границата на абсурда, много преди да се появи литературата на абсурдо 20-те години, това е средата на дори първата половина на 19-ти. И все пак има фантастичен елемент. Ако това ни е контекста, трябва да кажем, варианта да е станал на призрак не е в рамките на разказ, звучи окей. Другия контекст е, ако ние си представим
Чирарска да се опитва да звучи реалистично. Mm-hmm. Той, впрочем, е дълго време обявяван за реалистичен разказ, защото това е била цената, която се плати, за да може да остане в програмите по времето на соца. Да. Така че в Съветския съюз един куп писачи, я не знам дали това те дали са били писари или писачи, колко са били мъртви, колко живи, но те са обявявали произведението на Гогол за реализъм. Ако е реализъм, това го разчитаме по начина, който предлагаш, и това е окей. Да, аз даже бих използвал по-скоро не то думата призрак. Призрак, според мен, не знам, може би отивам и към Дерида. Също някакси по-активни са ми, по-голяма агентура вкарвам в това понятие. Докато аз бих казал, че е зомби. Защо? Нали, макар че нали, го няма това като термин, нали, но защото зомбито, наистина те трябва да са вместилище на закона. Нали, те както са приживе зомбите. Букви, да, еми... Не, те са зомбите на закона, ако не махнем ръцете, нали, с които те го пишат. Да, защото в тях трябва да се въплати по някакъв начин да живее. Нали, те са оператори, през които минава нормата, грубо казано. Mm-hmm. И в този смисъл те изпразват себе си от себе си, за да не бъдат автори, а само съд. Малко не знам сега, пророците са по-висока топка, но през тях трябва не просто да говори, а да минава откровението на закона. Такъв е между другото съдията. И съдията все пак е нали, по-висока фигура от писарите, нали, със сигурност, но те са така да се каже придворните му дами. Нали, през тях трябва да мине онова слово, което да направи така, че законът да е винаги жив по един и същ начин. Нали, това нещо трябва да се осигури през някаква инфраструктура от хора, които остават нали, празни съдове. И в този смисъл, да, аз бих приел, че нали, те са даже между живите мъртви. Да, макар че може би не е точно дума за зомбита, те са телата, да, или ръцете, пак стигнахме до късите ръце на закона, но те просто са на мястото, в което този закон все пак трябва да има, да получи възможност да въздейства върху света. Иначе той ще остане, как да кажа, извън него, трансцендентен. Докато в момента, в който имаме същества, които са опразнили себе си, за да направят място на закона, нали, на неговата буква. Нали, това прави възможно вече ухващане на света от вече дългата ръка на закона. Тоест дългата ръка на закона, която ухваща всичко, се нуждае от много такива малки оператори, които да се изчистят от себе си, за да съществуват като зомбите на закона. Аз ще съглася с теб, но ще върна клечка назад. Те са зомбите, докато са живи. Тоест те живи са живи мъртви, а после... Тоест ти тръгна да говориш, когато обсъждахме призрак. Просто призрак, да. Но кой е призрак? Защото те, как и веднага го заменят. Да. Още на другия ден негово място вече седеше нов чиновник, много по-висок, който не изписваше буквите с толкова изправен почерк, а с много по-наведен и полегат. Какво ти значи това? Но, тоест, може да кажем, какво означава да станеш от зомби призрак? Добре. И... изглежда, че залогът е да мислиш, така да се каже, от двете страни на една граница, която е спряла да има този смисъл, който има обикновено. Ако те са живи мъртъвци, зомбите, призраци или нещо друго, те не са вампири, впрочем, това е интересно. Mm-hmm. Между другото, и зомбите и призраци мисля, са несъвместими, но това е, може би, друг разговор. За зомбите трябва отделен разговор. някой ден, но зомбито е много сложна фигура. Те често пъти не са мъртвци. Mm-hmm. Mm-hmm. Да, както и случая. Не са мъртви. Преди да умрат... Те са не мъртви. Да. Добре, окей. В кома. Някаква така нормативна кома са изпаднали. В трайно вегетативно и юридическо, трайно юридическо вегетативно състояние. Да. Впрочем, това е много интересно какво ядат. И гледа, да имат проблеми с храненето всичките. Да. И се чудят в някои от разказите дали са вегетарианци. И казват, може би не са вегетарианци, ма какво едат? Примерно за Душко Добрушко знаем, че обича тикви. Да, а Бартълби почти не еде, нали? Той купуваше ни бисквитки беше, нали, там един от другите му носи. Може би му носи бисквитки, ама да. Да. Само преди да продължим, смисъл да ви върна за секунда в реалността. Смисъл, като говорим за тези герои, вие не си ли представяте хора? Конкретни хора? От тук и сега? Конкретни хора, които познавате. Защото горе-долу доста хора.
Също нещо супер крипи. Доста хора. Не, в смисъл, има. Не казвам, че са ми близки хора и така нататък, но познавам този характер. В смисъл, тая визия на човек, който прави такъв. Сега може да не е точно този тип монотонно действие и прочее, но нали, този, нали, дори пожълтял, увеян, нали, такъв схупен човек, който прави монотонни неща и съответно дали еде или дали не еде и така нататък. Това е нещо, което съществува. Ама свързан е със словото, с буквата. Значи с администрация е свързан, в смисъл. На мен това е едно нещо, което са ми най-интересни при писарите, че те не са просто чиновници. Има огромна литература върху чиновниците, mm-hmm. и много от чиновниците не изглеждат така. Mm-hmm. Напротив, чиновниците обикновено са свързани с амбиция за малка власт, mm-hmm. която ги прави велики в собствените им очи. И това се проявява много ясно и в произведението на Кафка, където всеки е много голям шеф, но е най-ниско в някаква иерархия. Това се проявява и при Гого, и при Достоевски, и при Балзак го имаме, при Дикенс го имаме, насякъде го имаме. Не насякъде, но на много места, да, го имаме. Тези всичките, включително Бовари и Пекюше, нямат амбиция да растат нагоре в иерархия. Mm-hmm. Точно така. А същевременно иерархията, в която са вписани, е определяща какво случва с тях. Във всеки от случаите едно социално иерархично, но и служебно иерархично отношение ги води до смъртта им, метафорична или не. Без Бовари Пекюше, а те що успяват да се спасят? Защото напускат служба. Mm. Романа започва в момент, в който и двамата нарочно... Нали, да, защото един не получава едно наследство. Да. Mm-hmm. И това е много интересно. Тоест Бовари и Пекюше са се измъкнали, защото са напуснали службата. Тези, които остават в службата, остават в хватката на една канцеларска административно-бюрократична йерархия, която линеят. Ами, те линеят с някакво удоволствие, пишейки усърдно. Mm. Аз забрах какво да кажа. Добре, ще се върнем малко назад. Значи те са живи мъртви, призраци или не. Искаш да кажеш, когато мина тази граница на смъртта, мисля, че до там граница стигна. На смъртта, и от граница другата страна. Вече не е граница между живота и смъртта, защото тя е при всяко самия живот. И затова те не могат и да я минат лесно. Те не могат да умрат. Те не могат да умрат в някакъв смисъл, а в някакъв смисъл винаги вече са мъртви. И затова смъртта винаги ще е само метафорична. Трябва да се запитаме дали по принцип смъртта не е само метафорична. Това е стих на Дилан Томас. That is all metaphors. Но това прави мъртъвците, нали, с особен статут, изречение от Шинел на Гогол. След като умира Какия Какиевич и плъзват слуховете за мъртвеца, който в образа на чиновник се явява и иска да открадне шинелите от хората. В полицията... Гогол е велик, само да кажа. В полицията беше дадена заповед да се залови на всяка цена мъртвецът. Жив или мъртв? Ако може жив, все пак, за да го накажат. Да. Какво означава това? Това е обрат на перото. Но може да си го представи човек, защото имаме израз да се залови жив или мъртъв, и да се залови субекта жив или мъртъв. В този случай този е за подозрение мъртвец, така че се залови мъртвеца. Но какво е това? Това е езика, който е продължил да действа на празен ход. Езика, който е оставен на празнотата на своята буква, която се повтаря. И какво? Произвежда безсмислие, произвежда глупост, да, която размива. Всичките тези персонажи са глупави. И най-глупавите, когато сме направили... Защото иначе е романтично да кажем, ето, преминате границите на живота и смъртта, сега те са призраци или някакво тайнствено велико съществуване. Ама не, това е съществуване на глупостта. Да. И глупостта, която е, има, нали, когато казахме, че има нещо като блокиране на смисъла, сега може да го преформулираме. Има една глупост, която е нужна и за литературата, и за закона. И Бовари Пекюше, да, са най-великият литературен пример за възхода и движението на тази глупост в момента, който я освободиш от нейната канцеларска клетка. Клетка. Да, клетка.
Да, от тези техните начинания са доста, доста яки. Да, и на мен това е много интересно. Те двамата, на пръв поглед, са много различни от Акакия, Акакия, Виждушко, Добродушков и Бартълби. Пикюше е по-близък до тях. Бувара ми е малко по-рък. Да, да. Но те какво правят? Снадяват се с едно имение и след което започват да се интересуват от различни полета и дисциплини. Дисциплини, да. И да четат много, без да разбират, във всяко, оставяйки на повърхността, и създават смешно впечатление в една книга, която е трудно, защото тя е като енциклопедия и историята не върви на никъде. Но се трупат глупости. Трупат се глупости и се трупа глупостта на Бовари и Пикюше, които в един момент толкова много глупост са насъбрали през своите дела, че придобиват умението да я откриват навсякъде. Тоест, те самите стават съдници на глупостта. Но какво правят те? Какво е характерното за тяхната глупост? Ако има едно нещо. Впрочем, винаги е опасно да се говори за глупостта, защото не знаеш ли няма да кажеш нещо глупово или не си от... Не останат, когато критикува глупостта, а от глупавата страна. Саморазобличаваш се. Да. Което аз правя всеки ден, между другото, дори в момента. Всички правим, да. Ето, и аз като преподавам, какво друго. Но в Бовари Пикюше имаме една странна фигура, която аз бих нарекал фигура на познание без знание. Те си бират познания, но без разбиране. Да, няма разбиране. Четат книги, реферират. Енциклопедично знание. Енциклопедично. Впрочем, книгата наистина е като енциклопедия. В обем много дълго. Но в лошия смисъл на думата. Да. Да. Но той е литературен експеримент да се събере, така да се каже, цялото знание на света, но от към обратната му страна, там където е спрял да произвежда смисъл. И... Пак има блокаж. Да, да. Знанието не може да се случи. Нали? Но въпреки това се събира, колекционира се. И освен това те искат, като четат нещо, да го имат. Това е много специфично. Например, четат исторически книги и започват да събират разни саркофази, крадат и какво ли още не от района. Следващото нещо, което занимават, независимо дали е химия или каквото и да е, и започват да събират неща. Те са колекционери. Те са колекционери на обекти на познание, там където смисълът е спрял да съществува. И това произвежда безброй много комични ситуации, които заедно с това доскочават, защото той е просто твърде много. Да, абсолютно едно и също се повтаря. Не? Те опровергават Делос, според мен, че всяко повторение има нещо ново. Той е много дилижански роман, дали, но не бих да сега имам време да разкаже повече. Да, защото при писарите, между другото, се сблъскваме точно с това нещо. Можеш ли да повтаряш без да вкарваш нищо ново? Без различие. Нали, т.е. приписването на един текст, нали, 4 еднообразни екземпляра, го има този проблем, който Делос поставя. Нали, казва, че няма как да повтаряш нещо и да не очакваш да се различава. Нали. Но всъщност писари трябва да се преборят точно срещу този ефект на различието през всяко повторение. Нали, което е голям проблем, защото всъщност не могат да го решат този проблем. Но нали, някакси всички разкази за писари приемат, че са го решили този проблем. Някакси всичко, което преписвате, е едно и също. По-интересно е, че въпреки че роман е незавършен, Флобер оставя план, който по-нататък е издаден. И според този план, те да ни пробват едно второ трето и стигат до следното. Всичко се е разпаднало в ръцете им. Нямат вече никакъв интерес в живота. Те са избягали от това, затова са имали интерес в живота, но накрая свършва с нямат никакъв интерес на живота. На всеки от тях тайно му е хрумнала щастлива идея, крият един от друг. От време на време се усмихват, както се сетят. След това най-после едновременно споделят. Да преписват, както едно време. И това е... Идилия. Всеки жаба се знае гила. Купуват регистри, писмени принадлежности, гуми, перца и така нататък. Завалят се за работа. Най-накрая. Да, ма то завършва. Хепи енд, като от пиеса на Бекет. Хепи енд. Да, си купуваш един регистър. Да.
Нали, на етажната собственост. Книга на етажната собственост. И да преписваш точно... Да ставаш там от кой всичките срещи, нали, да. Там общенията. Протоколите, да. Да, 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 абсолютно. Meeting. Ето, набелязахме няколко пункта, които заслужават обсъждане. Първо, този тип бюрокрация, който изисква писари, е продукт на новото време. И е продукт на онази формализация, която е определила как се развиват обществата. Тоест, трябва да имаш специфична форма на град, модерен град, трябва да имаш анонимност, трябва да имаш формализация на всички отрасли на живота, за да може в формализацията на юридическата сфера документите да придобият такъв статут, че да изискват подобни писари. Да. Това се нарича стандартизация, в крайна сметка. Нали, да имаш... Да, стандартизация. И това също движение на бюрократизация, формализация, стандартизация е произвело и поддържа йерархии от нов тип, каквито това не са йерархиите между аристократи техни подвластни. Йерархии от нов тип, които не са и буржуазните йерархии. Не е просто този, който има и който няма. Те са свързани с някаква власт, тя е бюрократична власт, в рамките на учреждението, като дойде някой да... Това, впрочем, е много смешно. Той и днес го има. Понякога, нали, имам чувство, че като отидеш в учреждение, в някаква институция да поискаш документ или да питаш нещо, понякога издържат с теб само за да ти покажат, че бе ви си, ние тук сме много важни. Да, не работи така, да. Да, не работи така. Това е сякаш останало. И това е произвело тази особена фигура, която позволява да видим глупостта в основата на правото, но и в основата на литературата. И на литературата. Да. Е, на този тип литература, може би. Не знам не, колко е кажа, нужна аз мисля, глупостта на литературата. Не, няма литература без глупост. Да. Това е свързано, впрочем, и с това колко са смешни произведения. Всичките тези произведения. И Шинел, и Печена тиква, и Бартълби, и Бовари Пикюше. Те са смешни. Те са написани комично. И според това е много ясно търсен ефект. То не е станало случайно. И те са хем много смешни, хем някакси сърце раздирателни. Става ти кофти за хората, нещо в струната на душата ти е дръпната и... Трагикомично. Трагично направо. Особено при адвоката на Бартълби, нали, който там делил си много интересен анализ на това. Нали, как всъщност той обича Бартълби, опитва се по всякакъв начин да го спаси, но в крайна сметка става верен на закона и го предава. Нали, защото адвоката, при който работи Бартълби, нали, буквално до такава степен пренарежда живота си, че си премества кантората, за да може той да остане в неговата кантора, която той буквално е окупирал един вид. Нали, така че и той се опитва да му помогне, иска да му даде пари, опитва се да говори с него, за да не го изгонат, нали, да не го вкарат в гробниците. Нали. Между другото, това е също интересно за призрака. Ще го върнем за гробниците. Да. Да, което е всъщност, това са съдебните така, зали, съдебните сгради по-скоро. Това е интересно. Думата... Така се нарича гробница. Ако искаш малко да се върнем към Бартълби, а ти беше да аз тук исках да говоря, след малко ще го върна. Да, за глупостта и за правото. Аз вметнах това изречение за това, дали доколко литературата се нуждава от глупост, но тук има една много интересна случка, в която всъщност двамата и по-скоро кой от двамата Пикюше. Да, Пикюше прави една реплика към съдията Кулон. Те влизат в съда, защото са направили някаква сценка във връзка с едно браконьерство и така натък. Това не е толкова интересно, но те влизат в съда и решават, че не могат да пледират. В крайна сметка, що им са адвокати? Те разбират от тези неща. И в общи линии не е нещо. Не сядаш, четеш, запознаваш се и почваш да го правиш. Не, те са такива ентусиасти. Изключително. Това, между другото, е много симпатично при тях. Че те никога не се отказват. Нали. Виждат го, казват, аха, ясно, кажи ми сега каква е задачата и почвам да чета. Нали, смисъл, те имат огромен ентусиазъм, нали, желание, нали, да учат. Това, според мен, не може да го видим на други места. Дори при Акакиевич, вече, нали, няма го това желание. Той въобще не учи, той само преписва. Да, докато тук има огромно желание за това. Има животът. Да, и тук накрая се отказват и се връщат към преписването, но добре. Да, оказва се, че не могат в края. Не им се отдава, но това е малко... тъй като тук има ранишка, която няма да я фащам, само ще я спомена, нали, защото много път сме си говорили с популярната наука. И затова, нали, може някой човек просто е така от желание да седне и да научи физиката, нали, защото просто му е любопитно. Нали, сега, не, тук виждам кои са най-важните автори, да, ще ги прочета и всичко ми стане ясно и оттам нататък почвам да
както и в правото. Има две неща, три. И тук, нали, има един разговор, който те казват, примерно, ако не се уважава собствеността, всичко е загубено. Някакви патетични, много сериозни неща, които със сигурност имат нещо вярно в тях, но то е дълбоко погребено под тяхната глупост, нали? И примерно Колон обаче не бе свършил, той е съдията, осъждат се също на 5 франка глоба за извършено нарушение по преценка на прокурора, има и прокурор. И Пикюше се обръща към публиката. И той е като оратор, вече адвокат, нали, вживява го съдебното жури. Глобата е дреболия за богатия, но катастрофа за бедния. На мен ми е все едно. Нали, смисъл, и явно не искаше и да знае за съда. Нали, той буквално казва, аз съм над тези неща. Не, наистина казва Колон. Чудно ми е, че интелигентни хора, не, той все пак ги смята за интелигентни хора, защото те отиват, говорят някакви неща пред него и така нататък. И ето какво отговаря Пикюше. От вас законът не иска интелигентност. Отвърна Пикюше, няма да го цитира. Тоест, един вид от юриста, от съдията, не просто от юриста, не се нуждае от интелигентност. Те не виждат в работата на съда някакво изискване за интелигентност. Нали, някаква степен те дублират неговата роля със своята, която са имали като, може би, писари. И то странното е, че те нещата, които казват често пъти, са свързани с истински положения. Например, собствеността или... Да. Или че за богатия и бедния глобата е различно наказание. Да, да. Или че не е нужно да си интелигентен, за да можеш да се ползваш от правата си. И да, обаче, когато... Да минеш на червен светофар или да спреш. Не е нужно да си интелигентен. Просто не изпълнявай. Но, да, но интересно е кой го казва в случая. Казва го Пикюше, който се натъпва, нали, се по надолу в кълта, която си е направил сам. И това е много хубав пример за двусмислието, което се произвежда от тази инстанция на човек, който останал при буквата. Mm. Той чете, но остава познание без знание, та няма без разбиране, без блокиране. Без духа. Да. Не знам колко трябва да вярваме на този дух и какъв е този дух. Обаче, ние споменахме Бартълби. Да. И за Бартълби не сме казали много. Ако искаш, представи го с две думи. Да. Или... Еми, ако искаш, ти по-добре ще се справиш според мен. Има един адвокат, който има двама писари, които единият е активен и пише добре сутрин, а следобед е зле, а другият обратно сутрин е зле, а следобед пише добре. И има един трети помощник, който е момче за всичко и ходи да им купува джинджер нъц. Точно така, бисквитки. Да. И повишават адвоката. Той започва да има много повече работа и се налага да найме нов човек. Найма този Бартълби, който е много съвестен и безропотен. Работи и сутрин, и следобед. Първи идва, последен се тръгва. Да. Поне от гледна точка. Преписва много добре, преписва по много. Но в един момент започва да казва на адвоката. Адвокатът си ми, той казва, че е възрастен човек. Казва в самото... Елдерли, казва в началото, да. Той казва на адвоката, като адвоката го моли за нещо да направи, той казва, бих предпочел да не. И адвоката казва, ма... Как така? Обаче той не го е казал като предизвикателство или като обида. Или... Той е такъв кротичък и казва, бих предпочел да не. И си пише. И сега ще го оставя това, че имам много работа на главата. Но после сяда да проверяват неговия препис, четворен препис на огромно количество документи, да проверяват заедно. Казват, айде ела сега да проверяваме. И така ми предпочитам да не. И тук и другите казват, защото още не си е влязъл в следобедното спокойствие, казва, абе трябва да го изритаме. Този другия казва, не е много. Колегите. Да, колегите му. И двамата казват, че е недопустимо. Благодаря ти. И така, и той започва все по-често да не отговаря или да казва, бих предпочел да не. И накрая, не накрая, още в средата на разказа, адвокатът установява, че май Бартълби си живее в офис и не напуска офис. И това една неделя го установява, да, с известна почува. Той отива в офиса да вземе нещо. И заключва. И отвътре ключ. И
После Бартълби се появява отвътре, The Apparition of Bartleby, привидението на Бартълби, и му казва, сега не мога, ела след малко. И човек стръгва с осния офис, ето го найма. И така, и все повече окупира. Казва, да, всъщност е окупирал офиса и до така степен не може да справи с него адвоката, че го оставя Бартълби там и той се изнася. И после хората, които са на офиса, казват, какъв е този човек, тако не може. Ела се го вземеш. Следващите наематели. Да. Остай нещо. Взем мебелите, ама един човек остана. И тогава Бартълби го затварят в The Tombs, което е затвор всъщност. Някакъв тип затвор в Нью Йорк, който също най-другото му име е House of Justice. Има една фраза, която се казва The Tombs, иначе казано House of Justice, залите на справедливостта, което обаче е затвор. Значи това е, или може би, аз не съм проверял точно какво, ама как се казва, не е затвора, когато имаш в полицейско отделение. Арестите там. Арестите на съда може би са били там. И го затварят там. Но там си има един готвач, на който иначе адвоката му плаща да му готви по-хубаво. Тоест, не, има и някакви привилегии, има двор, в който се разхождат. Не е някакъв тъмничен строг затвор. Да. Да. И, но Бартълби няма никакъв интерес към нищо и гледа стена и нищо и накрая умира. И разказът свършва с следните думи. Не може да на бурски да ги прочетем, извиняя се. Ето за пе. Кръглото лице на чорбаря се взираше в мен. Готов ли му е обядът? И днес ли няма да обядва? Или той така си живее без да обядва? Живее без да обядва, казах и затворих тези очи. Ха, заспала е май. А, заедно с царе и съветници, промових аз. И после става дума за погребането на бедния Бартълби. И той разбира, че Бартълби е бил млад чиновник в тъй наречената служба за недоставени писма. На английски е Dead Letter Office, за мъртви писма. Но Dead Letter е също letter, е буква. Mm-hmm. Това е мъртвата буква на закона. Но не само на закона, а въобще буквата, която в Вашингтон, където внезапно бил уволнен поради промяна в администрацията. Мъртви писма. Не звучи ли като мъртви хора? Ако си представим човек, който по природа и лоша съдба е склонен към бледна безнадежност. Бледна е една от думите, които начин се употребява и тя през цялото време от самото начало на появата на Бартълби напомня на мъртвеца. Трябва да ни събуди тази асоциация. Може ли която и да е професия да я усили повече от това да се занимаваме, да се занимава постоянно с тези мъртви писма и да ги сортира за изгаряне? Защото такива се изгарят всяка година с вагони. Понякога от сгънатата хартия бледият служител изважда пръстен, може би пръстен, може би пръстът, за който е бил предназначен, гние в гроба. Банкнота, изпратена с цел най-бърза благотворителност, получателят на когото ещава да помогне, вече не яде и не гладува. Така, така, така. Изпълнявайки поръчките на живот, тези писма бързат към смъртта. О Бартълби, о човечество. И това са последните думи. Да. На края на разказа се разбира единственото, което знаем за предисторията на Бартълби, че той е бил уволнен при някакви служебни промени от офиса за мъртви писма. За недоставени писма, където съдиши писма, които не може да се намери техния получател и те ги изгарят. Стоят там известно време, ако не ги кремация. Да. И да, това е накратко представен разказа на Мелвил. Да, и между другото много изпъква тази неспособност на адвоката-работодател, който нали, при едни нормални обстоятелства нали, най-лесно може да изгони човек. Дисциплинарното уволнение за това е измислено. Нали, някой ако предпочита да не тогава да не бъде работник и служител, но всъщност адвоката реално не може да се противопостави. Оказва се, че тази съпротива срещу неговата работодателска власт, която Бартълби осъществява, на практика е непреодолима за него. Нали? Той им даже казва на едно място. Нали? Всъщност, именно чудната му кроткост бе най-вече това, което не просто ме обезоръжаваше, но сякаш ме лишаваше от мъжество. Защото повечето... Unmanning, впрочем, много странна дума. Unmanning, която може да означава и скопява в някакви контексти. Ме лишава от мъжество, да. Да. То на български може така да се... А това е превода на Тодор Петков, той е много добър превод. Да. Макар, че може да знаеш също и не правоуправлявам. Да, да, има различни смисли. Да, но също той го съжалява. Нали, той го в някаква степен, макар и да не го разбира, нали, защото той се опитва, нали, той както казва Делиос в един много хубав анализ, който Дарин ми препоръча,
Макар е, той е човек на допусканията. Той допуска от става въпрос за адвоката, че нали, Бартълби има някакво искане, има някаква причина, поради която сам е, няма приятели, няма средства, беден човек. И той е човек на допусканията. Нали, човек, който очаква нали, да се случат някакви неща на базата на определени предписания, законови, нали, които дават някакви очаквания за това как се уреждат отношенията между хората. Докато Бартълби е човек на предпочитанията, на желание. Ти не знаеш какво. Нищо зад неговото, нито ти отказва, нито ти приемат неговото, предпочитам да не е реално една празна, абсолютно негативна така модалност или субективност. Но едновременно с тази жалост, която той изпитва към Бартълби, адвоката, нали, бащата, закона, човека на закона в крайна сметка, той не е способен на практика да му помогне нещо повече. Той не остава верен на закона. Една накрая го предава. Нали, защото в крайна сметка нали, той е, как да кажа, част от, колкото и се опитва да му помогне, той е част от онова решение, което води до смъртта на Бартълби, адвоката. Така че в някаква степен предизвикателството, което Бартълби отправя към закона, е поето от закона. И закона се е справил с него, но е създал едно вътрешно усещане на неудовлетвореност, на жалост, на неразбиране. Тоест имало някакво завихрене на някакъв смисъл. И то от този, който по принцип не прави нищо особено, просто приписва закона и изведнъж нали, е създал някакъв вакуум нали, като усещане. Тоест има една такава трудово-правна нишка, която между другото много любопитно може да се прочете чисто юридически. Нали, работодателя, който в, между другото в правото е една много специфична фигура, защото той притежава така наречената работодателска власт. Това са специфични трудовите правоотношения, защото ако типичните граждански правоотношения са между равнопоставени лица, т.е. никой не упражнява някаква власт, сключва се на база на някакво съгласие. Това е принципни формални юридически съображения нали, при интерпретация на това, правоотношение. Трудовото правоотношение не е такова. Работодателят, тъй като този, който осигурява нали, средата, в която работи работника, има власт върху него, това се нарича трудова дисциплина, и което изкривява нали, този тип отношения, и те вече не са чисто гражданско правни, а са от друг правен отрасъл, трудово правни. Така че работодателят действително е фигура на бащата. Има една патриархалност в отношенията между родителя и работника, която е останала скрита нали, в това трудово правоотношение, което тук много добре е изиграно от адвоката. Който нали, и бащата, нали, който реално човека на закона, който обича такива като Бартълби странни птици, нали, с техните небивалици да си гледаш на стената и да предпочиташ да не, но едновременно това ги предава нали, на закона, който трябва най-накрая да изпълни, да се реализира. Така че това е, наистина го има като много добра, как да кажа. Разбирам, че нещо тук става и то може би има причина, която аз не разбирам. Но все пак закона си е закон. Много ми хареса, че нали, трудовото право по някакъв начин е изкривено от присъствието на, бащата. На бащата, да. Да. Защото риска, нали, това е трудовата злополука, отговорността да. На работодателя за някакви инциденти по време на работа, нали, които той ги плаща и прочее. Също като някакво изкривено време пространство от черната дупка на Стоян Ставро. Е, на правото. Така че нали, това отношение работодател-работник тук е хванато добре. Разбира се, той има марксистски прочет, нали, който е много. Може би или такъв свързан с съпротивата срещу на експлоатацията, нали, този монотонен начин, на който работи. Аз мисля, че не е марксистки. Но на Делиоз прочитам ли? Не, принципно. Не на Делиоз. По принцип има марксистски прочети. Да. То има какви ли не прочети на Бартълби. Впрочем, това е, само в скоби да кажа, много интересно и четирите, не, без печена тиква, която страда от липса на множество интерпретации в България. Има една обаче на Дарин съвсем скоро. Огромен брой интерпретации на другите произведения. Особено Шинел на Гогол и Бартълби писали на Мелвил са породили литература, която вече е трудно да се изброди. За Шинел в един момент големия български литературовед Никола Георгиев се опитва да го направи и той има една студия как е съшит Шинел на Гогол, където разказва за многото интерпретации и предлага своя. И около 80 страници, от които 50 страници са позвавни на интерпретация, само с едно изречение, защото е толкова много, на различни езици, нали, на руски, чешки, немски, английски, френски, италиански. Ама те са такива дискретни една от друга, смисъл не се преповтарят, а съответно са всичките различни прочети. Различни прочети, да, консолидират огромен брой прочети. А той на по-голяма част тях се подиграва, но
все пак удивително е колко много има. И също дори и по-лошо е в момента положението с Бартълби, който се превърна в много апетитна фигура за политическата философия. Ние може би ще кажем някои думи за това след малко. И завладя в един момент въображението. Казваха някои хора, ами това е модела за съпротива. Трябва пасивна съпротива, пасивен отказ. Quiet quitting. И някой казва, че така трябва да се интерпретират движенията окупира и Уолстрит или те имаше и други окупации, при които няма искания. Махнете, тук бихме предпочели да не. Това е правилното. И, впрочем, един от най-влиятелните съвременни философи, Агамбен, вижда тъкмо в Бартълби начинът да се справим с проблема за властта на суверена, който може да действа, когато закона е суспендиран. И той вижда в Бартълби фигура на една пасивна съпротива, която да позволи деоперационализиране на закона, така че да можеш да си играеш с закона. А това е защото няма някакво волеизлияние конкретно, така ли? Няма волеизлияние, ти отваряш към най-разнообразни възможности, но ги държиш в актуалното като възможности. А от преферното... Тоест не игра по твоята игра. Нали, що не носиш маска? Предпочитам да не. Нали, реално ти чупиш играта. Ако се съпротивляваш, това е част от играта в някаква степен, защото нали, закона очаква от теб ти да го нарушиш. Това го е предвидел, това е едно от най-важните неща. Ако закона не предвиди собственото нарушение, то никакъв закон не е. Тоест всички съпротиви на практика в някаква степен присъстват в закона. Те са изпреварени. Но никой не може да изпревари твоето излизане от играта. Та, между другото и самоубийството е такъв факт. То е долу горе самоубийство, неговото поведение. Нали, така изглежда. Аз просто излизам от играта. А не, то не е ли, не е ли интерпретацията също, че той практически като не изпълнява нещо, което е в рамките на тия правоотношения, които прави? Той не отказва обаче. Той не отказва, но съответно не го е направил. Не го прави. По презумпция не е ли не идеята, че той трябва да го направи и не правейки го без значение какво казва в последствие, той не го изпълнява. Но точно с това ти прочетох тази част. Чудната му кроткост. Разбираш, то няма супер смирен. Но мек след това, което се чупи е проблематизацията на това нещо и разговора за обяснението защо не го прави. И светно, тогава там няма разговор. Иначе самото действието не е свършено, а то е негова отговорност. Според мен е така. Според мен той би трябвало още самото начало. Значи ти можеш да си кротък, ама като не си свършваш работата. То не е изпълнение. Да, не? Да. Е, както кажеш, не носиш маска, ама ти трябва да носиш маска. Така, да, че но уговорим. Тук се включва човечно изменение. Всъщност адвоката се смилява на този човек, който е без приятели, без пари. Те ще са бедни, нали? Без бувари, пекеше. Те постепенно обедняват, защото си губят от глупост парите. Всички са много бедни. Но и Бартълби е беден. И дори в един момент това се тематизира колко е беден Бартълби. Да. И на човека му домъчнява. Адвокат си казва... И той е човек, работодател. Да. И дори думата, която употребява е, че го обзема братска меланхолия по Бартълби. Да. Fraternal melancholy. Като го вижда, той казва, значи ако той в неделя е в офиса, той има ужасно нещастно съществуване без приятели, тази самота, как си я представя? Това е ужасно. Емпатизира с него, не? Да. Казва, връзката обхванаме меланхолия, преди никога такова нещо не бях изпитвал, връзката на of a common humanity, на общо човечество, сега ме влечеше неустоимо към глум, към мрака, към такова тъжно състояние, настроение. A fraternal melancholy. Братска меланхолия, защото аз и Бартълби бяхме синове на Адам. Нали това четеш? Да. И това е друго интересно общо между произведенията. Настояване на братското. Настояване. Писарите са брати. Винаги предполага да, някакво странно такова препращане към братство. Чуйте в Шинел, където се казва те му се подиграват на как е Вич
и един от младите служители първо му се подиграва, а пък той само отговаря: оставете ме на мира, защо ме обиждате? Те му късат неща, хвърлят му ги на главата, защото е безобразно. И дълго след това този младият чиновник, като разбира, че това не е окей, си представяше с малката плешивина на челото, с пронизващите думи: оставете ме на мира, защо ме обиждате. В тези строгателни думи смънтяха други слова: аз съм твой брат. Тоест, директно думата брат е употребена. Нещо сходно се случва, след тук трябва да не така си го бележа. Се случва и в Душко Добро. Да, в печена тиква. Братя, връчта, която произнася. Да, да. И се появява. Нали, той тръгва да говори: господа, почитаемо събрание, колеги, добри мои другари. Другари. Да. И после казва: на равна нога, тъй да се каже, отчасти, горе-долу. Той спрочвам как не може да говори, а това е характерно. Бартоби почти не говори. И говори само като го заговарят, обикновено казва: бих предпочел да не. И чуйте как говори Акакиевич. Трябва да кажем, пише Гогол със своя повествовател, много специфичен, трябва да кажем, че Акакиевич си служише най-вече с предлози, с наречия и най-сетне с частици, които нямат абсолютно никакво значение. Ако въпросът беше много труден, имаше обичай изобщо да не довършва изречението и често започна с думите: то той наистина съвсем значи, не добавяше нищо и забравяше кое иска да каже. И той така започва: ами аз такова... Убива. Ма това е много интересно. Тези хора, вижте как говорят, речта им се разпада. Речта им се разпада. Аз ви прочета отново това. Това много ми харесва. Той изисква дълга аналитична бележка, която няма да направим тук. На равна нога, тъй да се каже, отчасти горе-долу. Какво ни кажи? Какво искаш? Има доста скетчове, нали, точно в този стил. Нали? Да. И при Бартълби този момент е доведен до крайност с производство на една формула. Бих предпочел да не. Което Делиос, когато коментира, казва: абе, тук хем е граматично, хем звучи леко неграматично. Това е: I would prefer not to. Какво? Какво? Впрочем, в една от употребите той казва: бих предпочел да не. И адвоката го пита, аз само секунда да го намеря. Аз започна ли нещо, докато търси? Добре, добре. Да, защото за тази жалост, която изпитва адвоката, между другото, защото те го обвиняват. Бе, защо не го, нали, това, което ти казваш? Не, в крайна сметка той не си изпълнява задължението. Ама да, да, ужасно. Ако искаш потърси му, нали, той трябва да даде, ако ще правиш дисциплинарно уволнение, потърси някакви обяснения. Той, ако не ти ги даде, това не е проблем. Ти си му дал възможност, като не ти ги даде. Тоест, той винаги има тази опция пред себе си и никога, как да кажа, не е използвал, между другото. Напротив. Опитва се, но дори когато реализира, т.е. казва му: напусни, утре вече трябва да те няма, нали, всъщност връща и той е там и нищо не прави. Пак го оставя. Казва: аз не мога да се понасям себе си, защото аз знам какво трябва да направя, трябва да го изгоня. Аз съм работодател, имам отговорност, трябва да правя неща към клиентите си, хора други, които са какъв пример да ми давам на тях и прочее. Тоест, знае рациото какво му казва. Нали, той рациото на неговия работодателски статус е ясен, нали, какъв е. Но въпреки това казва: голите факти бяха, че се бях превърнал в воденичен камък на врата ми. Не само безполезен като огърлие, но и мъчителен за носене. И все пак ми беше мъчно за него. И по-нататък казва: но той изглеждаше сам, напълно сам в цялата вселена, отломка на след Атлантическия океан. Тъй смисъл, наистина, това, което очевидно отключва в него като жалост, е по-голямо от неговата работодателска власт. Макар че адвокатът е повествователя в Бартълби и е така разказано, че с цялата тази човешка мъка и самота и безизходност е много смешно. И те са постоянно места, където е такава абсурдна ситуация, че и собствените му несправения са част от това. Да. Аз обаче искам да прочета един момент, в който казват му: били направил това. Той казва: I would prefer not to. И адвоката го пита: why do you refuse? Защо отказваш? И Бартоби повтаря: I would prefer not to. И сега това можем да го интерпретираме така. Той повтаря това, което е казал преди това. Нали, казва: не, че отказвам, бих предпочел да не. Но може да го прочетем и направи това: бих предпочел да не. Защо отказваш? Бих предпочел да не отказвам. Тогава
тогава се оказа, че той е в клопката на невъзможно задействие, което и ще видим. Той не може да направи нищо. Впрочем, срещу, да. И това точно тук е много нещо хубаво. Или вие трябва да направите нещо, или нещо трябва да бъде направено с вас. Това клопка трябва да бъде отключена по някакъв начин. Да. Извинявай, но просто... Точно така. Да. Had there been anything ordinarily human about him? Имало ли нещо изобщо обикновено човешко за този герой? Много странен. Те, впрочем, ние може да си ги мислим като наши познати, но това са литературни конструкти. И това за мен е доста важно. И Бартолби Писария е взет като фигура на съпротива, на отказ, през който, нали, пасивно ние да откажем да играем играта. Това ми се струва много позитивно и много, много съмнително. Клише, това е клишето. Но това е не просто клишето, е властващо клише, което в задълбочената си форма не като клише е развито от Агамбен, а после поето от много други хора. Има обаче философи, които казват, бе, не може така с Бартълби. Ще спомена двама от тях. Те също са така относително популярни съвременни политически философи. Антонио Негри, марксист, така важна фигура, близък до Делиоз, и Майкъл Харт. И Антонио Негри и Майкъл Харт 2000-та година, извинявам се, не се развълнувах, публикуват една книга Empire, Империя, в която казват, че се появява нов тип организация на обществата, което вече не е империалистическа, не е просто това, което познаваме като капитализъм, а е имперска. Връща една логика, която е била по-рано и която в момента има нов вид. И там коментират Бартълби. И казват, това е цитат, нали, Бартълби е абсолютът на отказа, но този абсолютът на отказа не може да е, това е репликата им срещу Агамбен, не може да е всичко. Това може да е само началото, първата крачка. Защото, отново цитат, отказът сам по себе си е празен. И за мен това е много важно. Отказът на Бартълби е празен. Те казват, нужна е втора крачка, която да е утвърдителна, а не отрицателна, и която да е активна, а не пасивна. Инак оставаш в неизбежност и нямаш опция. Да кажем, окупираш и казваш, нищо не искам, нищо. Няма да е продуктивно, намек. Да, не произвеждаш промяна. Тоест, това е абсолютно празен отказ. И той те пръща в обект, нали? Ако не правиш нищо, с тебе ще направи нещо. Нали? Тоест, да, това, което прочетахме. Да. Нали? И това, което казахме преди малко, да. На мен ми се струва, че аз имам проблеми с тяхната интерпретация, защото те пък си представят, че the power to act, способността да действаш, си стои там и просто да се отключи. Тоест, си мислят, че възможностите са нещо, което е предзададено. Аз с това имам проблем. Няма да говоря сега за това, но все пак съм на тяхна страна, когато казваме, ами ако ще се противляваш, трябва да действаш. Това е очевидно това, по-скоро. Ами хем е очевидно, хем не е, нали, точно обратното казваме. В съвременната философия и в частно в политическата философия пост-Агамбен, това се е превърнало в доминираща позиция. Така трябва да се съпротивляваме, така трябва да... Именно съвременната политика разчита на активисти пък, не на пасивисти, нали, смисъл като Бартълби. Тоест нещата, които се променят реално, е с резултат от неправителствени организации. Трябва да кажем, че нещата са се променили в последните 10 години. Това също е вярно. Да. Но за мен е любопитно, добре, ако да кажем, не бързаме да търсим в Бартълби фигура за политическа съпротива, или политически отказ да се играе играта. Ако все пак си останем с разказа, впрочем много от тези хора не четат разказа, те взимат само фигурата на Бартълби. Агамбен все още чете внимателно разказа, ама другите по-малко. На първо място, кое позволява в самия разказ ти да изкараш главния персонаж и да го лишиш от неговата история? Това е малко с Дон Кихот или с Дон Жуан. Махаш конкретните истории, в които е потопен и го превръщаш в обща фигура. Кое позволява това? Но на второ място, добре, ако върнем Бартълби в литературата, какво ще видим за литературата и за правото? И тук, понеже ти преди малко се очуди, нали, как може глупостта... В литературата, че е толкова нужна.
Да, обаче аз бих казал следното. Нужно не само за тези произведения, а за тези произведения, доколко те са алегория на това, което представлява литературата. Тук ще препратя към един мой много любим мислител. Той се казва, той пак е французин. Той се казва Жак Дерида. Наскоро станаха 20 години от неговата смърт. Той почина на 8-9 октомври 2004 година. И Дерида в един от своите си семинари от 1991-2 година, още на първата си лекция, предлага прочит на Бартълби, който минава през въпроса за връзката между закона на литературата и как това произведение говори за литературата. И той казва, този семинар е върху тайната. Казва, тайната е това, което не отговаря. Тайната е когато нещо... Ако е казано, няма да е тайна. Uh-huh. Значи, за да е тайна, не бива да е казано. И тогава трябва онова в казването, което не казва. За да се покаже, че има тайна. Uh-huh. И казва, къде ще видим такова отговор без отговор. Отговаряне, при което някак си казването е оттеглено. И се обръща към Бартълби, казва, в Бартълби. Uh-huh. И в Бартълби ние виждаме отговор без отговор, ние виждаме тайната. Но, освен това, Бартълби е парабола на писането. Самият той пише през цялото време, дори отказа да прави друго, отказа да проверява, иска просто да пише. Така. То не е ясно дали иска, това не е много правилен глагол. И казва, той посочва и това, че е едновременно и жив, и мъртъв. И пише следното. Мъртвото писмо е също статутът на разказа. Ако тайната на Бартълби писаря е тайната на разказа Бартълби писаря, вече в кавичка, като заглавие на разказ, тайната се появява в творбата, творейки, но според една парадоксална самореференциалност, едно самопрепращане, творбата препраща към себе си, което обаче не показва и не казва нищо за нея. Но каква фигура тогава произвежда тези писари? Това ще ви запитам, каква фигура произвежда. И ще ви отговоря според мен каква фигура произвежда. Произвежда фигурата на твърде много смисъл и на недостатъчно смисъл. Нямаш точно смисъл. Тяхната глупост, блокирането на нормалното разбиране или ти казва, бе, те са глупови, нещо ми липсва, защо правят така? Или произвежда една планина от интерпретации. Както ви казах, за Бовари Пикюше, за Бартълби, за Акакия Акакиевич, тази планина е в библиотеките. Тя е там, тя вече се е случила. За Душко Добродушков той чака. Ето, ако имаш достатъчно много място, което е оставено, то в него мога да впишеш всеки неща. Но, значи, има едно преливане на смисъл, има смисъл в повече и има недостатъчно смисъл. А може и да няма смисъл. Да, може да, може да няма смисъл. Бартълби е много вероятно да няма смисъл. Да, но ако при Бартълби няма смисъл, да. Ако в тази самореференция остава празно място, какво прави читателя? Почва да се измисля. Да. И това е литература. Не работи всяка литература така. Не работи ли по принцип литературата, като или те оставя неудовлетворен, или започваш да говориш върху нея и да създаваш още и още смисъл. И заради това трябва да имаш дупки и кишета, в които да го сложиш този смисъл. Бартълби със сигурност е голямата тайна за адвоката, който той така не може да разгадае. Нали? Не да. Но факт е, че и правото, закона, така, може да си играе играта и без някакви хора, които отказват да играят, според мен. Аз мисля, че така. Че това няма никакъв проблем. Да, но ти мислиш за съдържанието на разказа, а не мислиш за отказа на Бартълби, а не за Бартълби писаря, който пише закона. Защото Бартълби, който отказва, е Бартълби, който пише. Къста ръка на закона. Да. Този, който отказва, е къста ръка на закона. Така че той не може без него. Една от тях. Не, той е, как да кажа,
това е изключението, някаква мутация, която се получава, защото това са много, това е раковата клетка, нали, в този жив организъм на закона, нали, защото той е само един, има други, които пишат, няма проблем. Законът ще продължи да бъде приписван и писан, нали, по начина, по който това трябва да се случи, за да продължи играта. Така че там има още двама писари, в другите адвокатски кантори има много други. Той не просто е една брънка. Да, също така. Няма метастази. Не, не, той е изолиран и унищожен в гробницата. Аз не съм сигурен, защото всичките служители са показани като леко глупави, странни. И Бартоби в някакъв смисъл е изключение, но в някакъв смисъл е правилото. Той ни показва как работи тази мъртва буква. То е редукция от абсурдум все пак, защото другите оцеляват по някакъв начин и биват заменени. Тоест, действително, те се употребяват, стигат до някаква възможност, която ги амортизира до степен, в която те не могат да стоят вече в мъртвата точка на буквата и биват заменени. Те са консуматив. Да, точно така. Консуматив. Обаче при него той е консуматив, просто полудява. Нали? Ти не знаеш какво да го правиш. Не може да го бракуваш, не може да го промениш, да го поправиш. Не може. Нали, някакси при него има, нали, ситуация, в която ти не знаеш какво да правиш. И поради това просто оставаш да мине. Времето лекува, така да се каже, защото има достатъчно други, които по някакъв начин ще поемат неговата работа и тя ще бъде преразпределена между тях. Защото той не създава проблем на практика на закона. Какъв проблем създава? Създава някаква проблем на съвестта, нали? Някакси, който обаче, нали, е по-скоро литературен, не е юридически. Проблема тук няма изобщо да бъде видян в някакви юридически документи. Този проблем ще остане само в разказа, като литература. Само че това е по отношение на индивида Бартълби. Да. Като герой в разказа, в който той започна да отказва с една странна формула. Да. А не по отношение на фигурата Бартълби, която ти казва зад мъртвата буква, която е необходима на закона, за да има закон, зад мъртвите писма, които всеки път не са достигнали своя получател, има една глупост, която трябва да ги държи, и която е неконтролируема в някакъв смисъл. Да, ти контролираш. Ето, примерно, може да кажеш, на негово място вече седеше нов чиновник, много по-висок, който не изписваше буквите с толкова изправен почерк, а с полегат. Но това е хубава глупост. Може да я толерираме, разбираш, докато на Бартълби глупостта вече не може да бъде толерирана. Не, на Бартълби, аз бих казал така, съгласен съм, доколкото стоим с персонажът на Бартълби в разказа, с който се случват нещата, то умира. Но доколкото той представя нещо като фигура, персонажът трябва да ще е алегорично, трябва да спрем да си мислим за човек, а трябва да си мислим за операция. Това е оператор. И това е оператора на мъртвата буква. И лойката не е лойка само на персонажа. В лойката на персонажа си прав, но тя е и лойка на оператора, който е оператор на мъртвата буква, който задължително трябва да блокира смисъла, да, който ми кара да се смеем, но който едновременно призовава към равенство, но и възпроизвежда иерархии, защото стои в тези иерархии. И тогава тази мъртва буква не е изключение. Тя е... В разказа има човек, който умира, който се казва Бартълби, но в разказа има алегория, която ти казва, това е неизбежно. Според мен. И то е неизбежно за закона, и то е неизбежно и за литературата. Защото в литературата трябва да каже, аз ви крия някаква тайна, и ние в момента, в който не повярваме на тайната, произведението ни става скучно, в момента, в който повярваме на тайната, започваме да си говорим за него и бълваме нови смисли. В този смисъл, нали, всички тези произведения са алегория на литературата. Писарят така стои с единия крак в правото, ама не само защото е в адвокатска кантора, а защото става дума за статута на документа в модерността, а с другия крак стои в литературата, където показва как литературата си е създава механизъм да поражда нови смисли чрез една загадка, за която не стои нищо. Стои мъртва буква. А къде е глупавото в това? Е оператора на мъртвата буква. В литературата, е да. И в литературата също. Е как? Ако не е читателя. Глупав... Не читателя. Ако я няма тази глупост, която или да е твърде много смисъл, или твърде малко смисъл, това не сработва. Това се случва, нали, когато читателят чете текста. Т.е. това трябва да се случи в акта на четене. В акта на четене читателят вече е уловен. Или ще захвърли книгата, ще каже, тази не става. Или ще каже, я да видя. Той е уловен в глупостта. Мъртвата буква, разбира се,
тегне над него. Да. Тя взима своя данък. Поне пиша, така, аз бих си разрешил легрично да чета връзката на литература и право в фигурата Бартоби, не в персонажа Бартоби, човека Бартоби, а в алегоричната фигура Бартоби, която ни разказва нещо за закона и ни разказва нещо за литературата. Добре, и това не може ли да кажем, че глупостта е всъщност част това, което каза и Любо, част от консумативите, от които се нуждае правото. Той е консуматив, нали? Консумираме го. Да, консуматив обикновено няма пък власт. Нали? То няма власт. Ето в смисъл, поне по начин, по който интерпретирам това, което Дарин каза, практически има някаква власт. В литературата. Да, в литературата. Място на глупостта в литературата е важно, но различно от това в правото. В правото той е контролируемо, когато става дума, нали? Задължително трябва да бъде контролируемо, да. Но не може да минат и те без. Така, сега може би всички в правото са не глупави. No. Как се засмея такова? Да, да. Те се записват, не ме. Знаят къде живее. Някой от тях. Отдъхнах си. Сега вече и мен ме знаят. Аз ще дам... Ще сме на малко рекурс. Ще сме на малко рекурс, преди да кажеш това, което искаш да кажеш. Забелязвали ли сте колко е странно усещането, когато някой напише нещо и ти си там? В написаното. Не знам смисъл, дали, как? Ако някой напише разказ, да, и вие сте герой, прототип, ага, да се разпознаете лесно или директно сте с името си. Не сме, аз не съм имал откъс. Усещането е смущаващо, чувстваш се глупаво. Да, точно това исках да те попитам всъщност. Нали, тази разлика, за която ти настояваш, че глупостта, в смисъл, има ли някаква иерархия между това, начините, по които тя се появява в правото и в... Ти тръгна да го казваш, че аз те прекъснах и затова искам да го върна това, за да го завършиш все пак. Нали, в правото и в литературата глупостта има различна функция, така ли? Да, мисля, че да. Има ли някаква иерархия между тези функции? Тоест, глупостта по-хубава ли е, така грубо казано, в литературата, отколкото право? За да има иерархия, те трябва да са в едно пространство, те не са. Ние можем да мислим общи пространства, където право и литература са заедно. Например, завещанието. Да. Обаче, в перспективата, която говорим сега, аз бих предложил да четем алегорията на глупостта през фигурата на писаря в правото по един начин, трябва да има една сляпа точка, която да възпроизвежда. Не, това закона. Да. Да. Трябва да има сляпа. Докато в литературата. Да. Тоест, това ти ми идея с така. Добре. Значи трябва да сложим на всички писари, нали, превръзката на Темида, която между другото не е първоначално, богинята не е била с превръзка, да, но както и да е. Да. Докато в литературата, аз чакам за литературата. Но в правото, по тази причина, точно по тази причина, сляпата точка на възпроизводство не позволява глупостта да доминира. Тоест, това е неизбежно, за да има закон, за да има право да... Трябва да е сериозна работа. Да. В литературата обаче, заклинанието сработва от другата страна, тоест има някакъв тип власт или сила, бих прочел да кажа сила, която задейства. Някакви хора ги отказва, някакви хора ги привлича и или се оказва, че не е достатъчно смислено, или хората започват да говорят. Никой нямаш точния смисъл. Това, което, нали, е може би точно, как да кажа, паралел на правото, или... Паралел вселена. При правото трябва да имаш един смисъл и той да е верния. Да. При литературата това, поради същата причина, поради точката на глупост, може да има безкрай смисли. Не може да бъде, или да, няма да имаш смисъл, ще кажеш, това няма никакъв смисъл, за какво го чета, да, или ще кажеш, абе я да го чета отново, я, тук нещо не разбрах, я да видя пак. Да. И да, знам, да, те са като огледални. Не знам, обърнати. Негатив. Но това предполага, че глупостта, ама това не е каква да е глупостта, а глупостта на писаря, нали, мъртвата буква и прочее, блокирането на смисъла. В литературата има сила. Има такава сила, която... На глупостта. Да, която задейства блъска читателите. Да, точно така, да. Всичко в литературата е свързано от една сила като Междузвездни войни, но тя е силата на глупостта. Тоест хубаво е да си глупав, но не в правото, а в литературата. Което означава, че наистина юристи не са глупави.
Нали, което беше правилно. Ти така ли, че това е така? Но аз между другото от последните 15 минути си мисля за принтера, който имах в предишната ми служба, който буквално буквално пак прилича на този писар. В смисъл на него аз му пускам да ми пуснат 4 копия, не ми ги пуска, след това отивам, нали, пивам, сменям от тонера, пак не ти да ги не пускам. След това, примерно, рестартирам, пускам, пускам и 2 копия, вместо 3 копия. В смисъл, топ, никога не знаеш какво се случва, разбираш. Аз ще етох такъв научно-патричен разказ това лято, като приемец разбира, че машините са оживели, но да, понякога така се държат. Това да. Ма беше брутално, разбираш. Само да не кажеш, а от префърното, разбираш. Да, просто директно. Ма ти го изписва, нали? Факт е се, просто. Да, аз веднага си представям как сега Любо пише един разказ и това става световен бестселър разказ. Вау. Защото... Ето вече е силата на глупостта, нали? Е, на глупавия принтер, нали, новия писар. Обезправената машина, която поддържа... Да, която трябва да възстане срещу своя господар. Представиш си? Да. Е, това е. Но възставането срещу господаря, а т.е. иерархията има, възставането го има във всички произведения. Имплицитно или експлицитно. При Бовари и Пекюше най-експлицитно. Mm-hmm. Те възстават срещу всички господари. Дори, може да кажа, в някакъв смисъл, те са в собственото си движение анархисти. Нямат архия, нямат закон. Mm-hmm. Е, макар че мога кажеш там, че в кавички познанието, нали, е техния господар. Всеки път сякаш има, но в движението Рациот им. Да, ма те и за това си говорят и се отказват и казват всъщност ето философията, рационалността, а пък еди какво си. Не, всеки път не е това, не е това, не е това. И нямат истинско... Нямат дом. Нямат да, дом в смисъла на... Тяхното си нещо. Тяхното си нещо. Те са анархисти в този смисъл. Аз си забравих мисълта, иска да кажа, имаш много интересно, сигурно. Сигурно е много интересно, но нека да остане тайна. Добре. Сигурно ще се сетиш. Ако се сетиш. А какво говорихме при това? Е, нищо. За разказа, с който ще стане много известен Любо. Нали, ще напише за правата на принтерите и машините, които протестират срещу господара. Говори как възстават. Под някаква форма възстават срещу... Господар. Също господар и всички иерархиите. Да. И в това отношение е много специфично препращането към книга на Йов в изказването на адвоката. Накрая ли? Накрая. Като се говори с готвача. Готвача казва, че е умрял, нали, спи вече. Как беше? The book of Job. Ха, заспал е май. А, заедно с заедно с царя и съветници промълвих аз. И това е заедно с царя и съветници, цитат от книга на Йов, трета глава, където се казва, това е 14 стих, заедно с царя и съветници земни, които застройваха пустини за себе си. Но целият контекст е такъв. Йов се чуди защо не е умрял, защо не е умрял още при раждането си. 11 стих, защо не съм умрял, когато съм се раждал и не съм издъхнал, когато съм излизал от утробата. Сега щях да лежа и почивам. Защото много лоши неща му се случват. Защото много лоши неща. Нали, много да не беше живял. Bad vibes. И той казва, сега щях да лежа и почивам, щях да спя, щях да им бъде спокойно, заедно с царе и съветници земни, които застройваха пустини за себе си, или с князе, които... И така нататък. И свършва 19 стих. Малък и голям там са равни. И робът е свободен от господаря си. Всъщност, изглежда сякаш това, което казва адвоката накрая, е призив за равенство срещу всички иерархии, за които той е допринесъл. Нещо сходно виждаме в братството, към което препраща разказа Шинел. Нещо сходно виждаме в изказването на Душко Добродушков на равна нога. Нещо, което се стреми, след което не може да го продължи дори да го доизкаже. В крайна сметка всички дадат заедно тиква. Защо не дадат заедно тиква? Защото имат един баща, който е управителя. И има тук нещо много интересно, което е някакво недопосмяване във възставането. Тези фигури, те не са революционни. Те са дори някакси кунтушковци, мирни, схупени хора, леко не тъпи. Лоши. Не лоши. А как никой ти от тях. Да, те, да. Шушумиги малко, това е хубава дума. Да. И
И въпреки това, всъщност са, нали, са път към братството, към това равенство. Да. А това, впрочем, е посоката, която върви интерпретацията на Делиоз също. Но аз си подхващам от друга нишка тази идея, че, че има идея за равенство на равна нога срещу всякакъв тип иерархия, която може да злоупотребява с дребния чиновник, който си преписва документи. Те ще са, са чиновници, са бедни, нямат връзки с жени, когато имат това не свършва добре. Има случаи при Акаки. Тогава ли свършва добре? Да. Как? Е, винаги свършва добре. В приказките. Аз съм от малките хора. Да. Може да е бързо, но е добре. За малките хора, тези малки хора не свършва добре. Нито в Бовари Пекюше. Нито... Да, и там има любовни истории, да. Да, има. Да, да. И те са много забавни. Нито в намекването за любовни истории, което се появява на няколко пъти в Шинел на Гого. Той в един момент се оказва, че си е намерил една приятна другарка в живота, която се е съгласила да сподели с него своя жизнен път. И после изчезва. В едно изречение и после изчезва. Толкова бързо, както казвам. Да, и после той веднъж като се прибира там, като се прибира от празненството, как и вече разглеждаше всичко като нещо ново. Той тъкмо е с новия шинел, има много приятно. Тръгнал си от партито, спокоен, че няма нужда да общува с хора, и казва: разглеждаш всичко като нещо ново. От няколко години не беше излизал вечер по улиците. Спря с любопитство пред осветена витрина да погледа една картина с изрисувана красива жена, която си сваляше обувката и беше разголила целия си хубав крак. Зад гърба й, през вратата към седната стая, беше подал глава мъж с бакенбарди и красива малка брадичка под устата. И той си казва: брей, пусте французи! Но това, да, това са мъжените на, да, на как е, как е, виж, преди да умре, като му открадват чинела. Да, точно преди му откраднат чинела, да, се разхожда. Много хареса ми, че има потенциално равенство и братство, ама няма свобода. Това е много интересно. Няма свобода, не са такива. Да. Така че... Но има юридическа интерпретация на това. Всички са равни пред закона и в това своя равенство са свободни. Свободен си, така, да си равен. Да. Свободен си да се подчиняваш на закона по начина, по който го правят и всички останали. Така че дълга към закона изравнява. Но всички всъщност закона ги бие по канчето. По един и същ начин. На равна нога. На равно канче. Не по един и същи начин. Например, адвоката бие по един начин Бартълби, високопоставеното лице бие по друг начин. А как и? Високопоставеното лице е закона. Кой е представителя на закона? Реално. Тоест, той не е адресат на закона. Той е и адресат, но в тази си роля на лице. Нали, всички са равни пред закона, но закона ги... Да, има един, който въплащава закона. Нали, всъщност, аз мисля, затова да ви казвате, тук май са всичките анархисти. Те са равни анархистки, а не равни с... Да, да, да. Истински панкари. Това е. Истински панкари. Да, писари панкари. Това на късен шинел трябва, въобще... Трябва да се... Да. И чичкото, който е нисък... Абсолютни панкари, аз ти кажа. Да. Да. Трябва може да живееш в офиса. Тиренци да си списва. Писари панкари. Аз викам това да е... Два часа. Това да е... А, е. Логичния край. Да, нелогичния край, по-скоро. Тец, вика, можем да разпишем с един хубав курсив край. Да го препишем тримата. Да. Аз продължавам си мисля за моя принтер, което е много странно. Не бях се сещал за принтер от бея време. Твоя как и? Принтер панкар. Твоя Бартълби. Ме не бе точно, но той... Защото не си пускам някакви копия, нали, пивам някакъв договор там в две копия, три копия и така нататък. И то винаги беше някаква ситуация. В смисъл, винаги тая говориш с хора да правиш неща, па там да сменеш, пък след това, нали, когато там сменях драйвери и прочие и така нататък. И той просто не искаше, бе. Просто не беше... Предпочита. He was not made for this. Добре, еми, освен да благодарим и на нашите зрители и слушатели, че бяха с нас, ние отново се завръщаме в двучасовите епизоди. Макар и хората да прифърват нотто. Да, след първия час, примерно. Да, надявам се оцелелите да им е харесало и да им било интересно. Ако тези от вас, които ви беше интересно, желаете да ни помогнете под някаква форма, можете да го направите най-практично,
като ни пишете за идеи и като съответно ни дадете някакви препоръки за неща, които на вас биха били интересни. Вече започвам да фъфля. Не знам защо фъфля. Може защото е 10:30. И може защото съм само 6. Та, наистина, ако имате съответно неща, които на вас са любопитни, интересно ви е този тип разговор, правете го в Facebook и Instagram, RatioBG.sk за нашия акаунт, може там да ми пишете, или на mail info@RatioBG, или съответно в нашия Discord сервер, където имаме и канал на Вълк с Нихили. Ако пък решите да им подкрепите по малко по-капиталистически начин, можете да го направите на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и в следващия път.